Целих. Тук сме. Почваме ли го? Почвай, часа е 100. Чакай са. Първо, дисклеймър. Миналата седмица пропуснахме новините, защото и двамата не бяхме в София. Тази седмица имаме не знам колко. Безкрайно много новини. Та ако ви се стори, че не сме много подготвени, няма как да сме подготвени за сигурно 50 или 60 новини. Обаче ще пробваме. Ще ги разгледаме. Наобщо сме вели. Ако този подкаст стане 4 часа, извинявайте. Може да го разделим на две. Киро ще го нарежи. Да. Добре. Пускай първата новина. Тоест, трябва ли да кажем нещо? Тип, нещо, какво сме правили миналата седмица, нещо интересно, случило ли се с нас? Ми, не знам. Аз бях на почивка. Ама с пикапа. С някакво архаично нещо, дето гори динозаври. Аз пътувах с Тесла, похарчих много ток, пътувах с караваната, мога да направя две неща. Две неща. Едно, клип за батерия. Почнал съм, има над 30 слайда, които съм ви подготвил. Трябва да ви запиша звука и да го пратя на Киро да го обработва. Две, мога да ви запиша клип, който не знам колко ще бъде интересен, който ще е само за разхода с караваната от тук до морето и обратно. На мен не ми се струва много интересно това. Ама ако много искате да знаете как се пътува до морето с каравана, пишете, ще ви го запиша, статистиката я имам. Няма нещо, кой знае колко е интересно. Разходът е колкото е почти винаги, между 30 и 40. И зареждането е на всеки под 10 км. Но ако ви е много интересно, ще ви направя такъв клип. Той сигурно ще е 15 на минути. Може би най-краткият клип. Да. И как не си успял да заредиш? Е, това не мисля, че искам да влизам в детайлите на проблемите на всяка една от станциите. И една нова намери, какво? Hyundai ли? Не, с големия екран. Да, има нова станция на Бургас. На изхода от Бургас, преди беше на Chicken Group, което е там примерно на 10 км от Бургас. От, да го нарека, около връсто на Бургас, дето е последното кръгово. А сега има една, която е горе-долу по средата, примерно на 5-я километр, която е вече на Hyundai. Хубава станция, 250 или не помня колко е, мама е 300 кВт. Много сериозна станция. О, обаче има една тънкост, теслите зареждат на нея до 130 кВт. Защото кабел е ограничен по ампераж. Но станцията, въпреки това, е много готина. Бях там с една кона, разделихме си, той зареждаше на 60 нещо кВт, аз зареждах на 130 кВт. Беше много приятно и много готина индикация има отгоре върху самата станция. Сигурен съм, че ще я видите, ако ви е интересно. Демек, кабелът е тънък. Ей, тънък, като за 130 ампера. Сериозен кабел, ама не може да зареждаш с 200-250 кВт, както бих се надявал. Да, да. По-тънък, отколкото са възможностите на станцията. Да. Просто е ограничена по кабел. Ако бях 800 волта, ако имах Hyundai Ioniq 5, сигурно ще ми харчи 70 с каравана, обаче пък ще я зареждам по-бързо. Чай да ви дали няма една снимчица тук някъде. Бургас. Това е Варна. Това е още Варна. Това е Бургас. Това е Мотофое. Това е прекалено ново, ми се струва. Hyundai България. Ето е снимката на станцията. Приятна станция, много готин интерфейс. Много неща се виждат на дисплея и е тук се вижда колко процента е заредена колата, нали, в този бар. И колата като се зареди приемало до тук и почва да анимира само е тази част от бара, което е много приятно. Много лесно се ориентираш до колко е заредена колата. Толкова се вижда тази станция, че аз я видях с пикапа от пътя, като още не съм гледал за станция. Нали? Тя е много, как да кажа, добре изглеждаща станция. Не, ставаш, че аз си карах по пътя и е така с периферията я видях без да, да я търса. И е на удобно място, на мен ми беше удобно с караваната да паркирам там, защото пред Hyundai има локално, в което това беше неработен ден и не пречих на никой. Та с караваната даже ми беше удобно да съм там. Тук бяхме на тая новина. Първа новина за днес. Готови ли сме да почнем с новините? Да, бе, да почваме. Та, ако искате клипове, пишете в коментарите, а ние почваме с новините. Тук, че
Чочо, нещо ни е бъгна. То е малко по-рано. А, чеки. Да, okay. Е там някъде е то бутон. Моя грешка, не е Чочо. Та, първата новина за днес, която вече е стара новина, тя е от миналата седмица. Тесла са купили германската компания, която се казва Виферион, която е за безжично зареждане. И тук всъщност това не е много изненадваща новина, защото имахме лик, който предвещаваше тая покупка. Не знаехме точно компанията, но се предполагаше, че е тая компания, че Тесла ще си имат безжично зареждане. Това го видяхме още на презентацията на... Кога беше? Преди 6-7 месеца. Колко да са минали? Примерно 6 месеца. То там под една Tesla Model S в един гараж, който беше картинка, беше нарисуван подобен на този чарджър под колата и там беше насякъде се говореше, че има безжично, ще има безжично зареждане за Tesla Model S и Tesla Model X. Това, което виждате тук, е система, при която през голямо разстояние, тук виждате може би 7-8 см разстояние, тази Tesla отива, застава върху станцията и започва да зарежда. Така, спекулациите тук са, че тази кола ще може да се зарежда с 11 кВт безжично зареждане и то от голямо разстояние, т.е. няма да й падне просвета, както и е пода в момента, там ще има някаква голяма намотка и станцията, колкото там е висока, виждате колко е 3-4 см. Тук се вижда, има някакво модулче отдолу под което. Е, да, но това модулче ще бъде интегрирано в пода. Няма да стърчи по този начин и от голямо разстояние ще се зарежда. Примерно, не знам, 7-8 см и въпреки това ще могат да се зареждат 11 кВт. Идеята било това да служи за таксита, които в бъдеще компанията Tesla ще има. Виждали сте там роботакситата, които са на последната презентация. Та за тези роботаксита, понеже те ще са автономни и трябва да могат да отидат да се включат да се зареждат. Това е решение, което Tesla ще може да ползва за този тип решение, за този тип зареждане. Е, това е приличане в кола, да ти кара само. Да, като автобусче. И мюре, давай следващата. Изгодна сделка, 76 милиона. Харесва ми. Не мога ги мисля там. Да. И аз не мога да се притеснявам за тях. Там имаше скоро едно... Се въртеше и с Инстаграм, дето, нали... Ако ти давам всеки ден по... $1000, станеш милионер там след седи колко си дни. Uh-huh. А, за да станеш милиардер, трябва да е 300 години, примерно. Uh-huh. Нямаш 300 години. Та, сещай се там как се купуват и продават неща. Като... Следващата новина за днеска е няколко фена на канала ми пратиха няколко картинки. И какво интересно виждаш тук в тази картинка? И това пак са дошли да си тестват колите тук, защото тока ефтин, пътя лош. Точно така. Ако издържи. Това, което виждате на тази картинка е Audi, което е добре маскирано. Как разбрахме, че Audi е тук на тия картинки. Някъде имаме с по-висока резолюция. Ето тук. Еми, нямаме с по-висока резолюция, но... Пише си. Е, тук на тази картинка пише, че колата е под 24-часово видеонаблюдение от Audi AG. Ето го тук, може да го видите. И фенове на канала са ги засекли на няколко различни станции и ми пратиха няколко картинки, за което съм страшно благодарен. Това, което виждате тук, най-вероятно е новото Audi A3 и новото Audi Q7. Прилича на А3. Ето това, което е отзад. Това също прилича на А3. И те сега, нали, електрическите и кръщават по някакви странни начини. Те... Да, как ще това прилича на Q. Mm-hmm. Или Q8. Mm-hmm. Абе, някакъв Етрон ще е, ще видим какъв. Да, сигурно се Етрон. Но интересно беше, че са ги видяли на Марикостиново. Нямам снимка от Марикостиново. Видяли са ги... В центъра на София на няколко места. Някой ми каза кой е хотела, ама забравих, това е снимка от хотела. И също няколко пъти на Геритич парк. Почти всеки ден са ги виждали на Геритич парк, като двете коли се движат заедно.
това е нещо, което беше интересно миналата седмица, че тия коли са се позадържали тук повече от седмица и са си ги тествали Ауди тук. Та и Мерцедес обича тук да си не разхождат тестовите. Нали? Mm-hmm. Добре. Следващата новина за днес. Да минем през ето тази новина. Започнали са да се появяват регистрации на Tesla Model 3 и Tesla Model Y от новото поколение, фейслифтовите. Аз не вярвам за Tesla Model Y, но за Tesla Model 3 се говори, че вече има регистрирана такава. Някой си от КАТ в Китай бил ликнал някакви детайли за тази кола. Та, това, което ви казваме е, че в регистрациите в Китай са започнали да се появяват коли, които и явно са фейслифтови. И тия фейслифтови коли, ако влезете на сайта на Tesla, можете да видите, че може да си поръчате вече от новите коли. Как да стане това? Влизате на сайта на Tesla, избирате си Германия. Избирате си Германия. Не се логвате. Няма нужда. Tesla Model 3. И това, което виждате тук, е очаквана доставка октомври-ноември 2023 година. Защо? Ами защото очакваме да бъдат затворени линиите може би следващия месец за около 2 месеца, за да могат да бъдат оборудвани наново. И след това вече очакваме да почнат да идват новите модели. Ако... Чеки са. Те вече трябва да са преоборудвани, за да дойдат по това време. Ами 45 дни от октомври назад са средата на... Какво ще дойде? Средата на август. А, искаш да кажеш, че вече произвеждат новите модели? Еми, ако ще идват тогава, трябва вече да ги произвеждат. Ами, появи се така спекулация в YouTube. Един ютубър, който често говори на тема Tesla и ликове, обяви, че щом датите са толкова напред в бъдещето, той очаква, че това ще са фейслифтовите. Допускам, че е възможно да е прав. Не, защото те им трябват там, примерно, поне 2 месеца, за да преоборудват. Mm-hmm. После им трябват някакво време, докато излезе първата. Е, да, ама Илонката каза, че ще имат намалени производства в третото Q, а август още не е в третото Q. Не знам. Някаква магия се случва тук. Mm-hmm. Добре, оставяме тази бомба тук. Пък в коментарите, ако знаете, пишете ни. И какво се появява в Китай, исках да ти кажа. Интересно е, че е обявено, че колата ще бъде с рекорден до момента пробег, който е 640 км. До момента това, което сме виждали, беше мисля, че 608-612. Не си спомням да съм виждал повече и сега в момента се появява 640. Или е по-ефективна. Станала по-лека. Или е станала, да. Или е станала с по-голяма батерия. Като аз допускам, че е станала по-ефективна. Според мен просто е станала по-алуминиева, защото тя тройката не е нова алуминиева. Да, и ако се е появил един кастинг отпред и е отпаднала една града от горе на тавана, ще бъде супер. Много ще ми хареса. Да. Следващата новина за тази седмица е, появи се фейслифт на BMW i4, което е интересно. Има хора, които имат поръчки вече повече от година и сега се появява фейслифта. То някои отиват към две вече. Да. Дали ще получат новата или ще трябва да доплатят за новата? Не знам. Много ми е интересно. Не, точно то те винаги доплащат, защото... Да, да, има индексиране на цената. Тъй като ти я поръчаш, не знаеш тя колко ще струва. Така че... Разлика, доколкото виждам, няма кой знае колко съществена. Те на BMW обикновено фейслифтовете не им личи много, освен да добавят, примерно, по-голям екран, някакви такива, ама тук надали ще това случая. Това, което виждаме под екрана, е тоя LED бар, който не го помня да го имаше в i4-ката.
Да, това е според мен тип на седмицата, дето да, променя. Точно. Да, е такива работи правят BMW и махат всички части, които са били проблемни. И затова там при BMW обикновено се кажа, изчакай фейслифта. Мхм. Защото... Значи честито на тези, които още са на опашката и чакат. Добре за вас, не е ясно колко още ще чакате, но вече ще получите тази по-малкото проблеми. Между другото, имаме една интересна случка, която може би ще разкажем в някакъв момент за една H4-ка, която много безпроблемна H4-ка. На 1000 км измених компресора и тъмън излезе и на 2000 км сега е за възглавница отзад. Та фейслифта, се надявам да реши тия проблеми. Аз залагам, че си е била за възглавница още първия път и затова е думнал компресора. Но... Не, не. Компресора на климатика, който охлажда батерията, а в другия случай говорим за възглавница на окачване. Да, аз реших, че компресора на климатика сменили преди възглавница на климатика, на окачването преди възглавницата, а то това е редовно. Али? Тя като изпуска малко възглавницата, компресора работи нон-стоп. Да, и прегрява. И... Не, не е този компресор, другия компресор. Добре. Ей, забравихме да направим драматик ревил. Добре, чакай са. Имаме нещо ново. Не знам дали знаете, обикновено с Теслите нещата върват така. Купуваш си една Тесла и след това те почват да се множат и стават повече. Шаро си купи една Тесла и сега вече е време да си купи втора Тесла. Трета, виж, вече имаме подарена втора. Имаме Тания подарена, обаче сега вече почваш да имаш още една Тесла. Това е сертификат. Шаро има истинска Tesla Roadster. Това е сертификат за автентичност. Но няма, може да се возиме на нея. За съжаление, няма да може да се возиме на нея. Сега се фокусирайте. Драматично представя. Ето обувка. И това кабел искаш да мръдна. Шаро вече има догемерата. Tesla Roadster. Това, което е изненадващо за нас, че това е автентичен, оригинален Tesla Roadster. Покажи колко е голям спрямо гемерата. Това ще се види ли? Не, дигни ги една до друга. Е така, хоп. Това Roadster се очаква да е страшно малък. Аз си представях, че ще бъде нещо от сорта на Tesla Model S, само че двуврат, а той по-скоро изглежда като малко по-голям от предишния Tesla Roadster. Да, от предишния Tesla Roadster прилича малко по-голям. Е, няма да е Lotus Elise, но определено очаквах да е по-голям от това, което си представям, че ще бъде това, на базата на това колко голяма е гемерата. Може да е модел на нещо, де сме го виждали на живо и пак да сравняваме. Гемерата ще е седан, т.е. тя ще бъде 4 местна. Обаче от друга страна, този Roadster изглежда страшно малък. Та вече имаме Roadster до пикапа. Пикап, Tesla Roadster. Ако питате, имаме. Тесли има. Тук Дани трябва да ви направи клип как се поръчва това нещо. Това ли? Да, ще направим такъв клип. Почнали сме да го снимаме, само да знаете, че работи, дошло е. С Шаро заснехме как да го поръчате, ще го сгубиме, тоя клип е лесен. Ще го пуснем. Заедно се интеглич. Да, вече има теглич за Tesla Model S. Ще го викам да ми тегли карванката тук-там. Искаш ли да отвориме голямата тема за пикапи или още е рано да отвориме голямата тема за Cybertruck. Да, обаче тя е много сериозна. Първо, искам да знам, разбрали защо има рапнат Cybertruck, който прилича на Ford F-150. Защото илонката се габарка. Илонката доста се габарка, но защо трябваше да е рапнат? Защо трябва да прилича на F-150? Защото Ford винаги е на платформа. В щатите това се базик, нали, че то... Или е в сервиза, или е на тол тръка там, както му викате. И той реши да си разхожда сайбър тръкове, дегизирани като фордове, за да се майтапи с тях. Защото те си свикнали да си се разхожат. Що да ги завива с някакъв камуфлаж, като може да ги дегизира? Да. Та... В контекста на това, тук имаме една снимчица.
която продължава тоя хайп. Е, тя тази си е много стара. И там си се базикат щатите с тая работа. Не, че... Във Форд слушали клиентите си и клиентите били поискали седалките да се разпъват, да стават равни като легло, за да може докато чакат да дойде камиона да ги дигне, да си спът. Ми да, защото там си големи разстоянията, той не идва бързо. Не идва бързо. Така, та, има такъв рап на Cybertruck, не знам дали е един или са няколко, видяхме го сниман на много места и тук имаше някои спекулации покрай него, обаче ние, понеже това е стара новина, сега ще прескочим по-напред в бъдещето и ще отидеме към милионите снимки на Cybertruck-ове, които имаме. Примерно, ето тая. Какво си видял на тази снимка тук? Е, колко е голям? Еми, един метър е по-дълъг от Tesla Model Y. Еми, то се говори, че трябва да е много къс, защото Илонка така очиска влиза в стандартен гараж, който е там не знам си колко фута, фита, инча набавен в фарчилото. Да. И затова отпред му е съкратен фрънка в сравнение с първия, който беше представен. Uh-huh. То в момента е много по-къс от предните гуми напред, съответно и фрънка е по-малък. То ликнаха доста снимки, на които все още е дегизиран фрънка. Не знам дали си ги видял. Да. На повечето снимки още има камуфлажи на фрънковете. Но повечето, нали, си личи, че пред гумата е много по-късо, защото трябва да се събира в гаража. Както нашия. И нашия, да, и нашия е скъс. Сега ще се окажа, че Пламен, като е свалял чертежа, всъщност е свалил истински чертеж от Тесла, който е мащабиран на последната версия. Но тук, да, спрямо колите се вижда, че не е кой знае колко по-дълъг. Да, доста по-широк е. Моята Тесла мисля, че е 4,60. Тоя Cybertruck е може би 80 см по-дълъг, което е 5,40. Не е нещо съществено. Мисля, че 5,60 го смятах там от техните нещо. Аз също го смятах. Имаше една картинка, на която е сниман гумата отстрани, да, и е наставена гумата в проекция, та го сметнах и аз, не, че горе долу към 5-6. Сметнах обратно, това дето и лунката е казал, че трябва да се събере в гараж колкото е еди колко си. Mm-hmm. Слоих там по 5 санта от двете страни да има, нали, mm-hmm, отвори вратата и... И се казва, че около 5-6. Около 5-6. Да, и по моята сметка с наслагването на джантите, пак се появи около 5,60 и тук пак бих казал, че ще дойде около 5,60, така чисто предполагаемо. Което е малко повече от седмица дълга баса. Ще ми се дотида малко по-напред в тази седмица. Само да открих къде е тази седмица, че ние имаме някъде към 10 000 новини. Ето това. Ще го пусна малко по-бързо да върви. Примерно на по две. И тук разглеждат. Първо, може би трябваше да намерим новината, на която един Cybertruck е останал на пътя. Нямам идея къде е. Та няма да ровиме за нея. Обаче някой си бил намерил един Cybertruck, който е паркиран отстрани на пътя, завит с едно покривало и отишъл и го понаснимал малко. Гледа ли го този клип? Да, те и на някакъв паркинг бяха намерили един. Да, това, което говори тук Санди Моро, ще ви го разкажа набързо. В този клип обясняват, че носача, който вижда тук, най-вероятно е по една от две технологии, направена алуминиев, но спекулират, че е алуминиев, за да може да покрие, как се води, четвърт препокриване на предницата удар. Искаш да го видиш по-отблизо ли? Не, носача ми е ясен, що е алуминиев. Така. Защото като се удариш, трябва да се откъсне. Точно това говорят. И да излети гумата някъде. То всички са така. Точно. И на моя по същия така начин. Задния мост е, мога да отнесеш сграда с тебе, няма мръдне. Стоманата била, не знам си какъв материал. Сега ще ти изложа не как се е. Не се чупи. Да, точно така. Той се огъва и ще остане там гумата. Точно това е проблема, който... Ама имаше някакъв английски термин за това, който те ползваха, ще ти изложа какво беше. И за това този конкретно носач бил избран да бъде алуминиев, за да може да се щупи и да откъсне гумата.
и гумата да излезе настрани от пикапа. Това е пак... почти всички коли го правят. Да. След това не е говорим... чудното. По-интересно каква е та... това тук ли? Това на крайник. Така, тук спекулацията на Санди е, че това е тестова бройка, която е направена за да бъде лесно за регулиране и в същото това време това не е финалния накрайник. Тук им липсва нещо, което не е за финалния накрайник и затова били направили етап тулка. Просто има много части, иначе. За да могат да си направят геометрията, но това ще отпадне при следващата версия. Да, но било много лесно това да бъде, да не правят, как го наречи пак... прави се отливка, в която да бъде направен целия накрайник. Вместо това те ползват стандартна част, която вече я има. Ползват ето това нещо, което е лесно да се стругова. Тие имат някой дрифтер там в нещо това. Такова. И ползваме накрайник от нещо, де ти имаме, ама слагаме друго. Да, тук ще ти излъжа какво е. Ама примерно ще спекулирам, че това е примерно от Model X и са направили към него този удължител, с който вече симулират действителния, за да видят дали ще дойде добре геометрията. Тестват го и след това вече си направят отливката, от която да направят действителния. Че едно време на дрифтачката. Какъв е проблема? Там правиш я по-широка и като я направиш по-широка, на крайниците си къси и гумите се така. И за да отвориш, не ти тега резбата. И почваш да търсиш по-дълги на крайници. Обаче те, освен че си по-дълги, като завие гумата, той почва опира в носача, защото тя завия много повече. И почваш да се чудиш е такива някакви трикове. Кругарски работи, обаче е много тъпо е това нещо са. Я го отвори пак. Ето го. Е, това не е добро решение. Ако нали, ще я караш такова. Сега, ако ще тестваш нещо, защото имаш резба горе и резба долу. И става хлопаво. Как да го кажа? Да стегнеш две резби и два на крайника и това нещо... почва да плава. Та, седа си е така синката лък на крайници, където пише всеки кой е дълъг и в един момент гледам на подебника над мен един мини купър с е такъв на крайник, който точно като завиеш ще ми мине покрай носача. Свалям от мини купъра, мера на дрищачката, идеално я връщам на мини купъра, поръчвам за мини купър на крайници. Та, е така се случват тия работи. Тия сигурно имат там някой такъв. Да е така, бе, знаеш, вземем това на крайник тук, къде сега ще правим друг. Нещо такова спекулира Санди, че са направили и съответно си направили това парченце, за да си тестват, като им се получи, ще си направят отливка, от която вече ще направят действителния на крайник. Тук спекулират, ето тук виждате едно ръбче, което било карбон и било много добро решение, защото правило пода много здрав. И по този начин, ако в офроуда някъде нещо се случи, щяло да стане много добре, че може да се хлъзне по този карбон. Тук също обясняват за носача. Ще е много скъп ходене на офроуд, това, че се щупиш, сигурност. Въпросът е кога, нали? Ама да. Ще е забавно, защото сигурно пластмаската струва $15. Е, да, ама това било по-добре, за да пази батерията там. Да, това най-вероятно не е само карбона вътре, сигурно има и кевлар и разни други такива. Не знам, но те казаха, че това е нещо, което виждат тук и много се радват, че виждат там карбон, защото било много добро решение. Не мога да вляза в целия детайл, но така набързичко минаха през него. И тук вече отидат на задния носач. Задния носач, както го виждаш, е стомана, две парчета, заварени помежду си и споделят, че това е много стандартно решение. Задните носачи да се правят така, защото тук не се прави този четвърт препокриване краш тест. Не е необходимо да се умели. Там стигнали удара. И другото, което виждате, че сочи в момента, това е шарнир, който е от долната страна на шенкела на задната гума. И те тук обясняват, Това ще отзавия. Точно така, че това е направено заради завиващия заден мост. Аз очаквах да споделят нещо от сорта на, понеже има коли, които са направени без шарнир за завиване, но те завиват много малко, градус и половина. Това се прави само от носач. И се отмества малко носача. Да, ама нов рот, знаеш какво ще му случи на този носач? Точно така. Очаквах нещо в тая посока да тръгнат. Че заради офроуда, заради големия градус, нали, някаква така спекулация да хвърлят. Не хвърлиха нищо такова. Говореха за носача и за шарнира.
Тук в момента спекулират, че това парченце, което е до носача, също очаква, че ще бъде карбон, защото виждат върху него лека маркировка на конците. Не мога да кажа със сигурност, но им се струва, че най-вероятно ще бъде карбон. И последното, заговориха се, че това е така, това е шпилката на, т.е. тя на български не се превежда шпилка, не знам какво се превежда. Тялото на амортисьора на едната възглавница. Да, това е въздушното едната укачване. Едната колона на окачването. Да, е въздушното окачване. И нали, стъкнаха предимствата на въздушното окачване, променлив клиранс, по-твърдо, по-меко, можеш да го регулираш да влезе в гаража, да излезеш след това, така. И интересно е то буркан тук, който е сложен отгоре, за да пази възглавницата. Това било много стандартно вече в последно време. И е тук на самата, на самия амортисьор пише Tesla New Zealand. Нещо, което мен примерно ме изненада. Не знам на тестове ли е ходила там. Или там правят окачването. Не знам ли. Е, нали бяха пратили един пикап там на тестове зимата? Може би е тоя. То не е само пикап, то всичко бяха там. Да. То там не е точно на тестове зимата, там просто има достатъчно високо, че е зима винаги. Да. И това е в още линия интересното, което говореха. Тук говорят за тия тръбички, не виждали гайка, е тук очаквали да видят гайка на това нещо и не разбрах защо това е толкова интересно за тях. Но си говореха дълго време за тръбичките и как точно са вързани тия. Те не са тръбички, а са високоволтови кабели всъщност. Но те са в тръби, които са гофрирани. Там липсва капака. Да, и им липсва и закрепващ елемент, който е на е това нещо там. Еми, той офрода взима своите неща. Това е някъде по задното окачване. Тасанди се впусна тук в обяснение как това бил болт с две посоки резби, за да може да се прави глаш. Супер стандартно за повечето автомобили. Виждали сме такива болтове на много места. За американците места. Това е ново. Ново ли има на американците? Ето го тук. Това е някъде в задната част. И... Да, това е toe in, toe out. Да, точно също очаквам и аз. И това беше. Това е което те са видяли като ликове в окачването от този пикап, който остана паркиран. Ще ми се намеря следващата новина за пикапа. Е, тук, примерно. Да, това днеска опуснах. Mm-hmm. Това е, че все пак има LED бар отзад. Ами мен, на мен ми харесва това. Това с двете квадратчета накрая не ми харесваше толкова. Това след бара повече ми харесва. Знам, че не си фен. Аз също не съм кой знае колко голям фен, когато го видя отпред, но отзад някакси повече ми харесва. Не, бе, това му отива, ама като почнат на седмици Audi-та и всеки други такива коли го слагат ми е... А, и това е F-150-ката е това? Да. Харесва ми, че има отзад LED бар. Та това бил първия клип, на който се вижда добре как работи LED бара. А, много интересно решение за стопове. Е, те са американците така. Или имаш преди, че гасне LED бара ли? Че гасне голяма част от LED бара, да. Тя не му обръща много внимание. Не искат да си говорят. Никак не искат да си говорят. Тя се вижда, че завия задната гума. Е, да бе. Не е кой знае колко, как да го наречем, изненадващо. Те, да, не имаше едно от завода, дето излиза и тя направо е застанала. Но... Да, ама не изглежда като на EQS-а. На EQS-а е по-голяма гъла, който съм виждал там. Абе, тук просто е много голяма гумата. Може да си прав. Една секунда искам да превърта до една от картинките, които прати. 10.5 ми е спомена. Ето тук е следващата новина, свързана с Cybertruck. Да,
мишка си е Франк. Да. Тук излязоха картинки. Не помна къде беше това, но снимани два с отворени капаци. Това е в Гига Тексас. Там, понеже фабриката работи, ама половината не е сглобена. Uh-huh. Тук, както загледаш, липсва прозореца. Да. И те летат с дронове и снимат вътре какво се случва. Сега разбирам. И това са явно някакви вече излезли от поточната линия. И тук, там на едното място, дето ги намерих тия снимки, е място, дето сглобените сега ще ги поразглобат да видят как са ги сглобили през поточната линия. Затова са малко разпорени. Тоест правят инспекция на качество. Еми, първите, които излизат, малко роботи имат, ама трябва да ги проверят какво са направили. Нали? Следващата ни картинка, свързана с Cybertruck. Е, ето тук. Ти ми прати тази картинка, която изглежда мега титанично. Да, тук даже и мемета се появиха след това, ама не имаме съм си играл да ги сейвам. Имаме го мемето приготвено. Не, само едно съм ти пратил, те се появиха. Това е Cybertruck, качен върху... Я върни назад, че при малко да ти кажа хофрода, за има своите работи. Виж тук какво липсва. Да, това е скриншотче. Както Шаро спекулираше, едно от първите неща... как беше? Природата взима всичко излишно. Да. Тук капачето на чарджинг порта е... Природата го е взела вече. При Cybertruck-а. След това имаме снимка на... Това изглежда като задно окачване. Това е предно окачване на ония, дето е в музея ми шоурум. И сега забележи, че няма нищо общо. Нищо общо няма. Аз затова казвам, че изглежда като задно, защото тук го няма оминивиден носач. Предното е това. И Шенкел е доста различен. И Шенкел е и рейката и всичко. Рейката и къде е горе. Да. Да. Сещите се това колко общо. Тук даже се спекулираше, че това шаси тук отдолу е на рам. Възможно. Mm-hmm. И тая гума, нали? Забележи колко е истинска. Няма значение. Тя е важно да изглежда добре. Да, да. Това е просто колко то първия няма общо с това, дето излиза. Мммм. Ето тук пак се появи снимка на Cybertruck-а върху семито и интересното е, че пак е маскиран Фрънка. Mm-hmm. Камуфлажен Фрънк. Тук се появи снимка, това е задница. Която... Виждаш и гумата. Да, виждам. Доста повече си прилича на стандартна гума. Да. Mm-hmm. Е, това е интересно, какво е тук? Там звучи това да не блъснеш пешеходците. Мислиш ли? Отзад? Точно на колонка ми прилича. Еми, и то, на мен на колонка на ми това прилича. Залагам, че има и отпред и отзад, защото то звук отпред и отзад няма го чуеш. Това са 6 метра по-натам. 6 метра по-натам. Но интересно е, че тук не виждам много-много карбон по дъното. Може би е тази кора тук е тази, за която спекулирах, че е карбонова. Тя спомена е отдолу има пластмасова, защото иначе тая кора ще всяко излиза на офроуд, че... Възможно. Не, всичките дерушки по това дете се появили, а не е ходил на много офроуд, сигурно са. Mm-hmm. Ето го първото меме. Да. Между другото, колко време се майтапеха с мене, доста, да кажем година, година и нещо, непрекъсто ми говореха, какво ми говориш за тия Тесли, бе? Виж го то, от кога говори за пикапа, до никъде не е стигнал. И не щеш ли, е тая картинка, точно това репрезентира. Хората казват, че бъдещето никога няма да дойде, а то си идва. И една жена, която седи и гледа семито, което вози Cybertruck-а на един баир в далечината. Готино. Mm-hmm. Имам няколко пикапа паркирани в Тексас. В Тексас и завити с покривала. Това са 9 пикапа. Какво виждаш тук друго? Е, това има този паркинг, дето складират преди доставки. Късичък Фрънк, както казваш.
Което аз предпочитам да ми е къса предницата, отколкото да е малко по-голям багажник отпред. Да, гълна. Така е хубаво нещо. Е, да си го събираш в гаража, не е лошо. Също не е лошо. Добре, мисля, че с това изчерпваме новините за Cybertruck. Нека да видя следващата ни новина. Тоест, тя следващата новина е тук. Следващата ни новина е Илонката писа в X, че са се договорили с какво е това, бе, как се казва? Бойко Борисов къв е? Премиер. А? Ама не е премиер само. Давай, да. Разбрахте какво пица. Прайм министър си чуда как е на български. Министър-председател. Да, министър-председателя на културата на Италия и също с министъра на културата на Италия и са се разбрали на епична битка. Двубоя ще бъде организиран от фондацията на Зукербърг и от фондацията на Илон Мъск. И лайвстрима къде ще бъде? И в платформите. Да. Ама интерес, че Зукербърг пък излезе и каза, нищо не сме си говорили до са. Чакам го. Той го чакал бил. Значи Илон Мъск си говори сам в Твитър. Да, нещо. Ами да, той Зукербърг сигурно няма Твитър. Сигурно. Сигурно. Тогава, че му пише, предложил му дата, ама той каза, че сега трябва някаква операция си прави. Кой е това? Зукербърг? Зукербърг, че Мъск му каза, че трябва да си прави някаква операция. Ага. И ще види. Ти представяш си, той е способен да си направи, примерно, да си сложи трето зърно. Да си... Всичко е способен. Нещо, там има проблеми с гърба през годините. Ясно, разбирам. И точно следващия момента. Ясно, значи поне на няколко месеца напред във времето. Не, ще държат някакъв хайп поне една година с тия работи, защото що не? Мне, то е весело, що не? Да. Защото е, че ще мине и ще замине. Така, връщаме се обратно на новинарската емисия тук. Докато сме още на Тесла вълната, Тесла излязоха с едно клипче, в което показват екстремно тестване на Тесли в екстремно ниски температури. Ще ви преразкажа накратко това клипче. В него няма нищо, кой знае колко съществено. Тествали са на студено. Tesla Model Y е колата, която им е важно да тестват и проверяват дали ако замръзне лед по калниците, всичко ще бъде наред. Дали ако замръзне лед по не знам си къде, всичко ще бъде наред. Това са хиксове тук, като гледам. Хикса им е сервизния автомобил. А иначе ходят с Tesla Model Y и тестват как ще се държи. На студено, зареждания и пътувания, къде ли не, там горе, близко до арктическия кръг. И в случая мерят уплътнения, лед, сняг, всякакви такива работи. Интересното беше, че го вкараха в сервиза да му нещо на чистачките там проверяха, мереха нещо на чистачките и трябваше да го държат много кратко време, за да не почнат да се размразяват ледовете, които са на подкалниците, и да не почне да се сгрява колата. Ето тук са си монтирали един датчик в стопа, за да мерят влажността и температурата в стопа и да видят дали ще почне да се образува конденс и да се трупа сняг едва ли не в стопа. И гениално измислен бил датчика. Ето тук са в сервиза, дето много бързо преглежда чистачките. Цяло... Как са им отоплени сервизите? Век дошли в някой наш, там си е студено. Ще си е студено, да. В още линии клипа е чисто маркетингов. Няма в него нещо наистина интересно за мен, което да... Но пък Некса да си му се отварят и вратите и спорера отзад, като гледам. Да. Е, сега като идвахме насам, видя ли Екса дет си карах след него? Не. Аз карах Балпони, което нямаше ток и пътувах с 32 км в час нагоре по Бира. 35. И аз още чеках, ама... Да. Та тоя екси се движи с отворен спойлер отзад. Добре. Ей, ето открих я картинката на тоя Cybertruck, който е останал на пътя. Та е така, имаш си Cybertruck, пътуваш си с него, Cybertruck-а по някаква причина остава там, ти го завиваш с едно чувалче, чувалченце, и си тръгваш какво да правиш при него. И се появява оня човек, който започва да снима и открива тук... А, това е то камуфлажния, който е зимния камуфлаж.
И от тук се появяват снимките, които Санни Моро след това коментира. Виж джантата. Нагоре. Виждам. Трети вид джанта. На мен тази джанта ми харесва, да ти кажа честно. Не сте върши, това вече е трети вид джанта, която се вижда върху този пикап. Няма проблем. Аз съм за. Чакай сега да изробяме следващата новина. И следващата новина може да бъде примерно ето тази. Тя пак е свързана с Тесла. С какво да е? Това от известно време си го говориме. Появил се чарджър, който е прилича на V4 чарджър, обаче всъщност се оказа, че е с конектор за камион. И ние сме говорили вече за този конектор. Виждали сте го. Някъде го бях изровил. Ключовото в него е, че има много пинове. Това, което виждаме тук, колко са 5 и от другата страна още 5. Ще са 10 пина, през които де-факто става зареждането. И по този начин върху малки парчета имало по-голяма площ. И по този начин де-факто по-малко се загряват пиновете. И тук и на голям волтаж. И... Да, също. Той гледа, че кабела е, каже, че толкова дебел, колко другия. Това се е появило в Twitter. Това е било между Лас Вегас и Калифорния, далеч от нас. Ей го тук е, през океана. Да, е, къде е. Много ми върват клиповете. Докато стигна до тях и те са вече на 3 клипа по-късно. Следващата новина е, че са хакнали новия чип на Тесла. Оказва се, че там има някакъв трик, с който хакерите отдавна вече хакват процесори на AMD. И този трик е с... Как се наричаше? Мисля, че с ниско напрежение. Но при всички положения запояват нещо на пиновете и успяват с атака с напрежение да вкарат чипа в някакъв режим, който е... Не знам как се нарича този режим. Всичките тия неща за чиповете са ми доста далечни. Но като цяло това отключва режим, в който можете да влезете и да изчетете NVMe паметта на чипа, от която вече можете да декриптирате. В нея били запаметени файлове, които имате тайни неща за потребителя, от сорта на календар, фонбук и също неща свързани с екстрите, които са му отключени и можете да влезете и да отключите някои екстри, които не са отключени на тази кола. Под екстри, разбирайте, примерно безплатен суперчарджър, FSD или нещо друго. И тук в случая новината твърди, че най-вероятно са успяли да отключат FSD на AMD чип. Не мога да го потвърда. Говорих с Павлик на тази тема и Павлик каза, че действително се говори, че някой е успял да хакне AMD чип с такава атака, обаче още не му е известно какво са успяли да отключат. И ще видим. Най-вероятно ще бъдат част от платените неща от сорта на Acceleration Boost, FSD или безплатен суперчарджер. Това очаквам, че ще отключат там. Абе, то е ясно, че рано или късно някой го хаква. Нещото. Следващата новина, която пак е от миналата седмица. В Китай са построили първата в света гравитационна батерия. Чета ли за това нещо? Това е у вас магнитите, де държи ядрото, това ли? Не. Тук е малко по-елементарно. Когато имаш свободен ток, хващаш тия колички с бетон на блокчета и ги катериш нагоре. Ето тук някъде горе ги катериш. Защото нямат вода и с бетон. Да. И когато ти трябва ток, почваш да ги пускаш обратно. Въпросът е, че това е огромно съоръжение. 25 мегавата и общия капацитет на съхранение на този, който сега конструират, ще бъде 100 мегават часа.
Тоест... Е, всъщност, като се замислиш, по... на водата е горе-долу едно към едно обем килограм. Да. Бетона е 2,5. 2,5. Значи изгодно да местиш бетон. Доста намаляваш... обема на язовира. Обема. Чето... един кубик вода е един тон, да кажем. Малко по-малко. Абе, един тон си. Много по-малко. А, един кубик бетон е 2400 и нещо тона. Интересното в това съоръжение е първо огромна мощност, 25 мегавата и 4 часа, в които може да отдаде още 100 мегават часа, което си е доста сериозно. Ще ли да изградат още 5 такива и общия капацитет искали да достигне около 2 гигават часа в подобни съоръжения, т.е. вместо да правят язовири, ще използват по този начин съхранение в бетонни блокове в ето това нещо. Това, което виждаме тук, са някакви асансьори, които разнасят бетонни блокове нагоре-надолу в някакви клетки. Не съм вникнал в цялата имплементация, но доколкото разбирам, като имаш ток, ги катериш нагоре и след това ги сваляш надолу. Ето го, да. Един блок на количка, който после може да бъде свален надолу и да се използва тая енергия обратно. Да. И нямаш нещо, дето може да се запали. Ето, солар. Нормалните батерии. Да. Не, много ми харесва като проект. Особено начинът, по който е направено тук с голям соларен парк, който вкарваш енергията в тия бетонни блокове и след това изкарваш обратно. Да. Надявам се, че ще стигнем до момент, в който ще правим и ние такива неща. Между другото, доста се поинтересувах от това, какво се случва с Чира. Няма много информация по въпрос. Всичката информация, която намирам като статия, е на повече от 2 години. Mm-hmm. Ти... Тоест, ще ти кажа накратко какво знам на този етап за Чира. От две места идва информация до мене. Едно, тоест от три. Какво има по медиите? По медиите се казва, че имало някаква авария и някакви експерти от Тошиба са дошли да разследват каква точно е аварията и че тия експерти от Тошиба, докато ще разследват тая авария, ще се опитат да разберат и да проектират язовир, който ще бъде разширяващ обем на язовира на Чира. Тоест ще има една тръба, която минава под планината и от друга страна на планината ще има още едно тяло на язовира, което ще бъде още, не знам там колко, ама съществено по-голям ще стане. Примерно двойно по-голям. Та тия представители на Тошиба ще разгледат тия две неща. Не знам тази делегация кога се очаква да е тук, но да кажем или вече е била, или е съвсем скоро. Второто нещо, което чух, че тази делегация на Тошиба била стигнала до заключение, че е изкъртен един постамент, на който е монтирана едната от... Те трябва да са 4 турбини, от които 2... т.е. 3 трябва да са монтирани, една трябва да не е монтирана. Нали? Нещо такова е. Не бе, 4-те трябва да си монтирани. Мисля, че едната още не е монтирана. А, още по принцип. Да. Та, да кажем, че това, което аз мисля, че знам, е, че 3 от тях е трябвало да са монтирани, една още не е била монтирана. Правят воден тест на тази турбина и се оказва, че я завъртат на много високи обороти и тя влиза в резонанс и изкъртва постамента, на който е монтирана. Тук са е много сложно. Обаче някакви хора казват, че този постамент не може да бъде ремонтиран, защото е на такова място, че там някак се ремонтира. Докато пък тези на Тошиба експертите идвали с намерение да го ремонтират. Идея няма това как ще стане. Ето, намерението ясно, че ще е такова. Въпросът е дали е възможно. Еми, спекулацията е, че уж е възможно. И другото, което чух, докато бях на... Абе, едно е сигурно. Тия от Япония, ако не мога да ремонтират, значи никой не може. По-интересното е. Докато бях на Широка поляна, до мене беше паркирал
един дядо и си беше там с внуците и си говориме с него, той работи в един от тецовете в Пловдив. И си приказваме и той вика, той си работи чира, бе. Поне две турбини си работят със сигурност. Викам, в момента работят. Да, бе, всеки ден си работят. Те си работят от когато са направили ремонт. Викам, чакай, бе, нали там някаква авария? Е, да, бе, то си има някаква авария, ама тя е за една турбина. Викам, а нали изкъртен постамент, сцепена стена, не знам си какво, тя е насип, не знам си какво било станало. Така, не, бе, няма такива сериозни аварии. Да, едната турбина не работи. Едната, доколкото аз му казах и той мисля, че ми потвърди, е, че не е монтирана, но две от турбините се очаква, че си работят и в момента. И се използва за съхранение на вода. Всичкото това не мога да го потвърда лично, обаче това е информацията, която стигна до мене в последните няколко месеца за чира. Да бе, по принцип е много странно. Едната, нали, защото те казаха, бе, едната дефектира. И за какво спирате всичките, ако едната е дефектирала. Та или двете си работят и просто на някой му е било по-изгодно да не работят в този момент и не са ги пускали когато там. И са казали, абе, не работят. Не, да, при нас това е много сложна тема. Много ми интересно. Следиш ли какво става с Volkswagen? Не. Така като кажеш, направо ми става тъжно за тебе. Излязоха две интересни новини. Едната на български, едната на английски. Ще цитирам тази, която е на български. Volkswagen, високотехнологичния клон, избра Hyundai Mobis, високотехнологичния клон на Hyundai, вече показа на света възможностите в разработване на навиващи се екрани на информационния развлекателна система, така. Та, Volkswagen ще ползват батериите на Hyundai. И Белкин почнат, значи, да правят по-хуи електрички. Hyundai им се зарежат. Това, което е интересно в случая, че Hyundai, Volkswagen до сега ползва 400 волтова архитектура. Ако започне да ползва батериите от Ioniq 5-та, те са 800 волтова архитектура, което е много ново за Volkswagen, а в същото това време Volkswagen имат батерия на Porsche, която е 800 волтова архитектура. Ама няма никаква прилика става на Hyundai. И за мен това е интересно. Та, след договора между двата производителя, създадения от Hyundai Mobis батерия пакет BSA ще бъде поставен в следващото поколение електромобили на Volkswagen. Той включва не само компонента за съхранение на енергия, но също така и системата за управление на батерията, системата за охлаждане и кондициониране, както и други компоненти, които са необходими да поддържат батериите работещи и безопасни в продължение на много години. Ще бъде поставена в двата предстоящи електромобила, които са планирани заводите на Seat Martorell и Volkswagen Navara. Това са два завода, в които явно ще се правят нови модели на Volkswagen. Та много ми е интересно на мене дали ще бъде 800 волтова батерията. Трябва да вземат някоя тъпа батерия. Това ще бъде много, да, тъпо, ако вземат примерно от стария Ioniq 28-та или примерно 30-та батерия, 400 волта. Поред мен е просто на Porsche батерията ми е прекалено скъпа. Представяш си да вземат от коната. Супер ще бъде. Не, тук в предишната статия се цитираше, че ще бъде от Ioniq 5. И тук в тази статия мисля, че също се цитира, че ще бъде от Ioniq 5. Така че интересно за мен ще бъде дали ще бъде 800 волтова батерията или по някакъв начин ще я разделят на 2 и ще стане 400 волтова с двоен капацитет. Защо? Това не е сложно да се направи. Да бе, ще им дадем тук дремелчето да режете. Чакай да видим дали пише как е подредена батерията на Ioniq 5-та. Това ще го пише в EV Database. Залагам, че си е на 800 волта, просто е много по-изгодно, отколкото на Porsche. Отделно, че на Ioniq малко по-добра крива има. S180P2. Просто ще стане S90P4.
Да. Чувал си. Чувал съм, ама мислиш те да не е това. И на мен мислиш те да не е това. Много ще ми бъде приятно да бъде 800 волтова батерията на следващото поколение Volkswagen. И това ще ги направи да се зарежда доста по-бързо. Плюс това, каквото и да си говорим, батерията на Ioniqа, петицата, като батерия и като крива на зареждане, тя е много добра. И на петицата и на щитицата. И на петицата и на щитицата. Това, което не ми харесваше на мен в петицата, беше колосалния разход. Защото ти каквато и батерия да имаш, колкото и бързо да зареждаш, ти ако я харчиш страшно бързо, то се губи смисъла. А Ioniq шестицата от друга страна, същата батерия, със същата впечатляваща крива на зареждане, обаче вече с доста по-поносим нормален разход. Даже бих казал, че колата е впечатляващо ефективна. И в този случай вече това, че зареждаш бързо и това, че имаш голяма батерия, почва да прави да има смисъл. Започва да има смисъл. И се надявам много Volkswagen да го сложат в следващите си разработки. Така, спекулацията, която виждаме тук е, че това ще бъде на MEB платформата. Тая статия е доста по-конкретна и ще бъде в малките електромобили на Volkswagen. Ще бъде в Volkswagen ID.2, Cupra Raval и ID.2X и Skoda Offshoot. Не знам какво е Offshoot. Та, щом ще бъде в малките модели, най-вероятно няма да бъде батерията, която имаме в Ioniq петицата. В Ioniq петицата Long Range беше с батерия 70 кВт-часа. ID2-ката по-скоро очаквам да е с батерия, която е може би 60 кВт-часа. Стандарт Range на Ioniq беше с 54 кВт-часа. Това по-звучи като вероятност да се появи в малките Volkswagen. 58 номинална и 54 използваема. Очаквам по-скоро е това да е батерията, която ще влезе в малките Volkswagen-чета. Да, бе, нека си тъпо ще е да вземеш от тая батерия, дето е стигнала до 800 волта архитектура и да я скупиш. Защото те ще вземат не само батерията, ами всичко около нея. Да. Охлаждането, доколкото виждаме, най-вероятно... И менеджмента пише. Да. Интересно е да видим и онборд чарджер дали ще си вземат, ама то какво значение? Те като го направят на 800 волта, нямат избор. Или пък може да си ползва техния стария и да я направят на 400 волта. Добре. Volkswagen, надяваме се да започнат да се развиват. Ще бъде много полезно за Volkswagen. Следващата ни новина. Само да видим Volex с какво се занимава. Volex. Не този Volex. Все тая. Новината твърди. Tesla са дали лиценз на Volex да започне да прави NAX конектори. Доколкото аз разбирам, може и да бъркам, разбира се, Volex се занимават с изработването на самите конектори. Не мога да преценя. Нямам много информация в тази година. Виж колко станции ще почнат да искат да си слагат в щатите от 100 конектор. Явно им трябва да по-голямо производство. Да, и доколкото виждам, тук ще да бъде стандартизиран по SAE, което не е лошо. Но да кажем, че това е новината, че Tesla са дали лиценз на компания, която ще произвежда самия щекер. Следващата новина, която аз лично не дам как да я коментирам. Главният финансов директор на Tesla се оттегля от поста си. Ще остане още няколко месеца. Той е бил там от 2010-та насам. Не знам какво мога да кажа. Финансовият директор на Tesla се оттегля от поста си. Това не знам дали води някакви съществени последствия. Примерно, ако Илон Мъск се оттегля от поста си, това би било много проблематично. Ама финансовият директор на Tesla се оттегля... Цената на акциите се потопила с 3%, след това понижение от 1% за деня. Това са неща, които, как да кажа, в краткия срок, каквото и да се случва с цената, според мен, дългосрочно тая акция ще върви нагоре. И очаквам, че който и да е финансовия директор, компанията предстои да
жена още някакви успехи. С финансовите части, там професионалистите да казват. Следващата новина е от Канада. Тесла започва да таксува на киловатт час на суперчарджерите в Канада. И тук сами е много странно, защото не си представям преди това на какво са таксували. Днес не мога да си представя. Освен да са били безплатни. А, ето го тънкото. Ще започне таксува на киловатт час вкаран в колата, а не на времето, което тя е била включена в станцията. Абе, какво ви става, бе? Кой таксува на време, което колата е била включена в станцията? Това е като тия абсурдните мрежи, дето ние ги имаме тук. На един хотел казах ли ти, че ми обявих 20 лева на час за зареждане на 11 киловаттова станция? И то на така, която беше на ProCredit. На време, бе. Е, добре, те откъде знаят аз в коя част на батерията отивам? Еми, аз мога да ходя за 3 минути. Само там, където зареждам на 250. Ема тя колко киловатт е станцията? Е, тук е 250-ката, която виждаме. А, ама... та е ли? Е. Да. Там на 11-ките е ясно. Там на 11-ките си зареждаш на 11. Ама тук на тия 250-ки... Е, не. Това било абсурдно, че са таксували на време. Поздравявам Канада, че най-накрая ще преминат към таксуване на киловатт час. Това е страшно несправедливо таксуване на време. Ако е като тук в мола, е била добра идея. Какво? Да си ти седи колата там 6 часа, не е проблем. Е, да, да, ама това е наказателно таксуване. Еми не, бе, ако го таксуват и тук на време... Това е така наречения idle fee. Да, бе, ама idle fee, това е, нали, зареждаш и да. Като преш да зареждаш, idle fee. Е, тук ако таксуваме на време, ще е изгодно, да, защото хората ще ходят и ще зареждат само от 10 до 40 и ще си тръгват. Еми да. Ще е много скъпо ще бъде. И ще се оправи бързо работата с местата. Да, ти видя ли между другото каква драма стана сега, че две станции не работят? А ти разбрали, що не работят? Не. Защото човека, дето ги ремонтирал, би отишъл на почивка. И той ли е човек? Еми само един. Човекът, който ги ремонтира. Човеко, който ги ремонтира. Хора с Тесли стоят без ток заради теб. Сега ще ти знам, няма те разбереш, защото е грък. Ау. И е, забравих къде, примерно на Бахамите. И ще е там 20 дена. Леле, ужас. И добре. Няма друг, който... И сега какво правят собствениците на Тесли в София, които нямат удобството да зареждат вкъщи и се налага да зареждат, те нямат избор, те зареждат в мола. И сега не им работят станциите. Е, не, там се плаща човек. Там не е добре. Там ще стане много скъпо. Няма се избива. Затова предлагам човека, който е на Бахамите. Да, бе, ама човека е отишъл на Бахамите. Да, бе, ама има полети. Да се качва, да идва, да решава проблема на тия две станции, след това хой къде си иска. Аз въобще не мога повярвам, че това не мога да се случи дистанционно без да идва, ама айде. Защото проблема бил, забравих кой някъде ми го написа, Алекс ли беше, кой ми го написа. Че просто някой се е вкарал друга кола там и станцията е забила. Това не го вярвам аз. Според мен не. Друга кола си е Тесла, ама от уния... Магическите Тесли. Със специалните конектори. И, защото тя, ако е друга, тя няма да се разпознае въобще и нищо няма да стане. А та най-вероятно е тръгнала и нещо... Некоя защитка е сработила. Та... Според мен това се е случило там. Обаче, нищо чудно. Обаче, че те са, че има един човек, който не, говоря за тия станции, припадам. Чувал съм и преди, че има един човек, който не е от България и идва тук да ги прави тия станции и той идва в определени дни и затова станцията там седи и чака няколко дни. Ама това, което ми е интересно е... Ама не мога да е един и като го няма, той е един и... Единият човекът. Да, това ми е както се подиграха едно време на Мерцедес, че не можах ми да дадат оферта за едно AMG. Защото човека бил човека на почивка. Човека за МГ-та ги няма. Да, няма го. И съответно, докато се върне човек от почивка, докато ми направи оферта, аз вече си бях купил хикс петиция и я карах. Тя дойде. И бяхме заедно на морето. Mm-hmm. И карахме мотори.
Сета. Та. Това, което на мен ми е интересно сега, този човек кога точно се връща, защото има хора, които го чакат да зареждат. Не, ще си го почекат. Вчера бях в мола и аз дори не си правя илюзиите, че ще зареждам на тия станции. Си паркирах настрани, обаче видях приятел и отидох да го поздравя. И гледам една мацка, която е паркирала на едната станция, която те са с загасени надписи в момента и не работят. А те въобще не работят. Да, те са заг... Да, защото нали, по едно време зареждаха, ама на някакви смешни киловати. Да, примерно в момента зареждат на 1 киловат и на 2 киловата или нещо такова беше писал някой, но не светат надписите. Та някаква мацка от Благоевград, с Благоевградска 19-та година или 18-та година тройка, беше спряла на едната станция да зарежда и ние докато си говориме там 10-ти минути, тя си седеше в колата и си зареждаше. И на 10-та минута излезе и попита едната от другите коли, тази станция работи ли или не работи? И тогава установи, че не зарежда. Та никак не беше изкефено от това целия експириенс. Човекът, където е на Бахамите, моля, сега. Не, бе, това... Не знам. Следващата новина е... Шест банки безплатни в София. Безплатни неща... Никак, ама и са 6. Да бяха 26, нали? Добре, ама те са 6 в мула. Не е добре. Следващата новина е свързана с тия Тесли, които ти визираш. Не знам как така тая новина... Абе, пак сме, че се открили в Украина, а не тук, защото... Добре, да, прочетеме. Собственика на бракула на Тесла я откри в Украина. После имаме и новина за България. В края на 22-а кросовъра Tesla Model X претърпял сериозна катастрофа. Застрахователната компания го обявила за невъзстановим и го изпратила за бракуване. Изненадата на бившия собственик обаче дошла, когато получил известие, че електрическия SUV е в движение и се намира в Украина. Акаунтът на приложението за използване на автомобила изведнъж се е активирал. Така, бившия вече собственик установил, че разбитата Tesla Model X е била продадена на търг от Copart и след това изпратена през Атлантическия океан, където е била ремонтирана и продадена на собственик. В същото време личните данни в медията, а в медийната система не са били изтрити и така някой си получил неочаквано известие, че старата му кола отново се е появила в мрежата. Това, което се е случило. Колата е била ударена, колата се товари, това е 22-а, сега е 23-та края. Година и нещо, средата, извинявайте, колата година и нещо е била, пътувала е първо 1-2 месеца, преди това 1-2 месеца се е продавала, това са 4 месеца, след това е отишло в Украина, някой е съживявал, вероятно имало проблеми с батерията, защото те като посъдат няколко месеца, след това трябва да се балансира батерията. И магически колата възкръсва година и нещо по-късно и човека получава нотификация в приложението, че тая кола се е ще появила и се отворила при вратата. Утре ще е готов. Да, да ходи да си я взима в Украина. Много съм изненадан, че се случи от такова нещо. Това за пръв път чувам, че има ударени коли в щатите, които се появяват в Европа и някой успява да ги направи. Бе, добре, че е в Украина. Ако все пак някой от вас гледа този подкаст и е близък приятел на Юли, поканете го отново. Ние с него сме говорили вече да дойде и да разкаже тук как се случват тия неща в Украина, защото той е чувал, че се правят ударени Тесли в Украина, в България, в Полша. Ще ми бъде много интересно да дойде да разкаже детайли за този процес. Ще го питаме много неща, има, които са ни интересни и за хакване на коли, и за хакване на процесори, отключване на екстри, всичките тия неща. Ако той знае, ще ни бъде интересно да знаем детайли за тях. Следващата новина, която имаме тук, може би това видео е от нея. Това не е идеално. Заглавието на новината. Тесла се е забила в полицейска кола без никакво предупреждение. И какво по-предупреждение от лампите на тези всички полицейски коли? Ами явно колата не е издала предупреждение. А-а-а.
Чакай, че викам, какво предупреждава този виж от 1 км, че има отпред спрели неща. Обаче, какво се е случило? Всъщност, докато се случва катастрофата, автопилота е предупреждавал водача за внимание не по-малко от 150 пъти в продължение на 45 минути. Тоест човека или е спал, или по някаква причина е изпаднал в безсъзнание и колата се опитала да говори с него, обаче той не се е намесил. По-интересно, що не смени лентата. Сигурно е не ФСД, а е такова. Данните от автопилота показват, че системата разпознава спрялата кола 37 ярда. Кажи колко са 37 ярда. Да, е там. Или 2,5 секунди преди катастрофата. Автопилота забавя колата преди да я изключи напълно. От видеото става и ясно, че всеки шофьор би разпознал ситуацията и би реагирал. Дали този водач е спал зад волана, това не е ясно. Полицаите са дали Тесла, а не шофьора. Ами... какво можем да кажем? Ако е на ФСД, е странно, що не спира или не сменя лента, или нещо си е. Ако е на... не, той е на автопилота, на това на круиз контрол, пак трябва да спре. Ами, да. Коя кола карах скоро? Нещо карах. Не помня какво карах. Чочо го нямаш и пак. Да приемем условно, че това е било Волвото. Но не, аз Волвото не ходих там. Нещо друго е било. Не, аз че, може би ще се сета. Та, излизам на правата, която е преди Сапарел баня. И колата започва да иска да си сложа ръцете на волана. И аз реших, че понеже тя караше по завоите надолу, реших, че няма да си сложа ръцете на волана, да видя какво ще се случи. И понеже нямаше коли в този част там, това е било приемано 7 сутринта, това, което колата направи, ако не си сложа ръцете на волана, беше от приемано 60 км в час, спря до 0, включи си аварийките и остана в лентата паркирана. Интересно. Даже си включва паркинг и мисля, че си дърпа ръчна. Сега да не те изложа за ръчната конкретно. И съответно в момента, в който си сложих ръцете на волана, цъкнах пак драйв, изключих аварийките, си преместих колата. Но това е след примерно, де да знам, може би 30 секунди нотификации, след това нотификация, че следва emergency braking и след това колата спря. И ми беше много интересно като процес. Даже имам спомен, че съм го снимал. А, дали не е било фарията? Защото този клип още не е излязъл. Не знам, ще го видим. Някъде го има. Да, защото тая що не спре. Все. Не е просто да спре някъде, а там, защото отпред има нещо. Да, и не изглежда като да се движи с някаква колосална скорост. Това там. Дали му е било без добре? Пътя. И тук ще се появат пак тия, които разследват катастрофи в щатите с автономни коли. И ще установят, че Теслата и тя е била заспала. Да бе, нещо не е наред, защото не спря. Защото тя би трябвало без да е на автопилот дори и ти като караш да не се удари в това отпред. Тая новина не помня защо я извадих. Ми, защото е много скъп ток, али да знам. Най-вероятно е това, ама не помня какво точно чето в нея. То вече е минало бая време. Така да е. Общото, нали, началото на новината ще бъде приемано тук. Зареждането на гориво за леки автомобили и кросовъри от ниски ценови сегмент излиза средно 9-10 долара за 100 мили. Тук се включват Nissan Versa, Honda Civic, Hyundai Elantra, Subaru Impreza и Mitsubishi Mirage. В същото време зареждането на електромобил като Nissan Leaf, Chevrolet Bolt излиза средно 12,5 долара на 100 мили.
Ако зареждането е на обществена зарядна станция, цената отива на 15,97. Тоест има много малка разлика между тока вкъщи и тока на зарядна станция. Явно тока им е скъп. Това в щатите е малко там между различни бензиностанции има колосални разлики, а при тока сигурно още по-големи разлики. Ма това не е новината, която иска да цитирам. Друга новина извадих аз тук, може би съм се подвел по заглавието. Все тая. Сигурно ще стигнем и до нея след малко. Що там, нали има значение на магистрала ли зареждаш, на... в града ли, през деня ли, вечерта ли, сутринта ли? Следващата ни новина. Имаме новина, която е свързана с Порше. Ти си чувал, че в България е имало било някакъв Макан, нали така? А, не щеш ли? Сега се появяват в последните две седмици камуфлажни снимки на Порше Бокстер, което ще бъде електрическо. Това в Порше винаги мулето е Бокстер. Без значение каква кола ще се прави след това. Тоест, ако те тестват батерия, ще бъде в Бокстер. В Бокстер. А ако тестват електромотори, ще бъде пак в Бокстер. Да, и V8 да тестват, пак ще е по някакъв начин. Как го слагат там, бе? Да, ще измислят нещо. Те нямат V8. Това панамерата не го бориме. Да, бе, просто... Интересно е, че тук колата е с по-малко камуфлаж от това, което видяхме на няколко снимки, и затова пускам направо видеото. Защото тия снимки, които бяхме намерили... А то отзад с антените. То с антените добре изглежда, да. Та, която имахме на снимки, цялата предница е в камуфлаж, докато тук има камуфлаж основно по светлините. Да, много ме кефи Ауспухчето. Ауспухчето е добро, да. То е тип F-150 на Сайбър. А ако бяха три, като на Хонда... Три лепенки. Те могат налепат колкото искат. Ама да предполага, че има и Уейсгейт. Ще бъде още по-готино. Те се базиках, че е с формата на USB. Добре, как винаги Бокстер ще бъде муле? И така се спекулира. Ами, добре. Какво правим с електрическия Бокстер? Ще поръчваш ли? Че да видим какво ще даде. То сега спекулата е, че следващото 10-11 ще е хибридче. Абе, тази спекула я чувам от доста време. Плюс това те си имат хибридно 10-11, само че къп. 997. Не съм чул. Нимат. Добре, де. Вещи с коя година това? 2006-2007-2008. Хибридно къпче. Mm-hmm. За първ път чувам. Мотор на предния мост. С някаква батерия, която е... Слушам те и направо не мога да повярвам на ушите си. Забравих. Тя не е точно батерия. Тя е едно нещо като варел. Мхм. Който вътре нещо се завърта. Кинетична батерия. Да. И... Защото това е къп, нали? Сещаш. Това през повечето време спира, през по-малко време ускорява като време. Mm-hmm. Съответно, почти след всеки завой той е готов да ускорява. С достатъчно ток. И сега, то силата е била, че те са го карали този къп на ендурен състезанията. И вместо зарежда 48 пъти, зарежда 36 пъти, примерно. И... А имало ли успех? Е, два пъти или три пъти се чупи, докато го направят да е дурако устойчив. И на четвъртия път ги разсипва и на петия път го забраняват. А, бях много изненадан. Чувал ли си за този вентилатор във Формула 1? Е, да, същите. Ники Лауда го е карал от две състезания и го забраняват. Е, 40-тицата така. 40-тицата като излиза GTR-а. Да. Тя с V8, дъра, правят там меди колко си 50 бройки за мост се кара, всичко точно. Излиза, разсипва ги всичките другите и до година рулбука е друг. И тя рекламата на BMW, един завой и примерно, сега забравих коя година, ама 2002-а примерно.
2002 ли ще? Mm-hmm. Как и да е, 2 и някоя година, GTR отгоре, нали, представя там, че са го представили това, спечелили еди какво си, следващата година там, така 2003-та, they change the rule book. И колата я няма на пистата, защото... Извиняй. Та нещо като днешно време БОПа, Balance of Performance на български, mm-hmm. ще не знам. Който пак е, да кажем, заради КТМ и Порше. Защото... Защото са прекаляли. Не ми, той КТМ, а примерно мостане там колко му е най-силният двигател, 580 кони и тежи uh-huh. 700 кг, 600 и нещо. Е, кой сте заед с него? Та... Имат си опит, Порше. Имат си една каляска там от 1900 и коя година. Да, това е 1800 и... Абе, края на 1800 и някоя си, ако да, не бъркам. Да. 890 и някоя си. Не са решили, не са го направили, не че не могат. Пускаме ли следващата новина? Давай. Следващата новина ни е... Offshoots... Бил казал, че се радва, че Тесла искат да правят завода по-голям и че трябва и гражданите да излязат, да са отворени за диалог с Тесла, за да може компанията да остане и да продължи да се развива в Германия. Което звучи добре, нали? Звучи логично. 22500 нови, как се водят, работници? Поляка. Да? Поляка? Е, да, що не, един малък град. Да, бе, защото той заводът е там близо до Полша. Което ще е двойно на сегашните 11 000. Да, бе, това подозирам, че ще го връзват с леко питане, моли и сечем още малко тая горичка там. Че тия 4 дървета тук и двата ралежа трябва да преместим, ако е удобно. Не, бе, защото ексито, то безумно звучи това. Какво ще питат обществото? Та по-скоро си представям, че нещо трябва да, там, да се случи такова. Преди да се почнали да протестират, те да ги умаят. Виж какво пише тук. Нещо си. Без увеличаване на водната консумация, което предполага, че Тесла ще произведе 1 милион автомобили с водата, която им отнема да произведат 500 000 автомобила. А може би те си заявили поначало много повече вода, отколкото им е трябвало за 500 000 автомобила. Аз не разбирам каква е тази драма с тази вода, какво толкова ползват с тази вода. Може би няма много вода в Германия. Не знам. Се си представям, че те само си я пречистят тази вода. И си... Ама, добре. И да си я преизползват. Ми да, сигурно. Не знам. Може би има нещо друго там. Не точно в производството, ами цялата вода, която ползвате. Имаш предвид за туалетни и мие на ръце? Да, проблем. Още два пъти повече работници ще си мият ръцете, може би по същия начин. Те сигурно и бани имат и неща. Ще трябва да бъде измислен нов процес за мие на ръце. С по-малко, да. Да кажем, че с спирчики мият. Ама... Бани това, но те сигурно имат там и разни дай живеят там. Ама, не знам, не мога да я разбера тая новина с водата. И на мен ми звучи мистично, но може да. Би, там местните знаят за какво става въпрос, ама ние от тук, където копнеш вода тече. Да, някакси странно звучи, но да кажем, че се радваме, че Offshoots подкрепя Тесла в това, че искат да си развият завода и да стане по-голям. Може би има нещо, да я знам. С падните води. Знам ли? Следващата новина за Тесла. Тя идва с видеоклипче. О, това аз го пратих. Mm-hmm. Това днеска ме наспамиха с тази новина и яко. Малко не дозавива. Не, това просто е много бавен кадър. Те винаги не дозавиват в някаква степен, защото тук, нали, го засилват колкото може до момента, в който не бутне конус.
Интересно е някъде на лосовия тест там. Да, да, е търса. Да, да, още там още. Хоп, тук някъде. Не, това е слава. Абе, и на слава си е бързо. И сега забеляваш тук това е, ти викам, че завива с задница. Да, точно това ми прави впечатление. Дето супер странно. Предницата се едно, изпускаме завоя, обаче колата си завива. Предницата се едно изглежда като да е... Се едно във въздуха. Като да е повдигната нагоре, да. Обаче колата си завива. Много е странно това усещане. Да, бе. Между другото, признавам на Ioniq 5-цата, много ми хареса лосов тест с Ioniq 5. Но той тук гледа 80 км близо. Вход 72. И с това вън как го прави това нещо? С по-висок скоро ще влезем ли? Не ми темиш, че се целят около 80, защото е стандарта там. Точно защо го правят 80. Впечатлен съм от поведението на задницата. Да, много е интересно, че изглежда, че предницата не завива, а колата завива. Е, тук това ме фрапира. Какво е това? Чеки се. Е, това. Чакай. Много интересно изглежда. А Тайкана има невероятно шаси. Да, има и наклони. Много сходно влизат двете коли. Е, това е супер странно. Виж, сега предната се едно не участва. Предната изглежда като да не дозавива, да, жестоко. А тя си завива. Много странно усещане това. И не знаеш, предната като почне да не дозавива и отпред чуваш гумите едно грт, да, което е прехапването. Да. Е, тук няма такова нещо, защото тя си завива, но не от предницата, а от задницата. Много е странно. А па да бутнеш на лосов тест вътрешния конус, това е уникално. Да, добре изглежда. Обикновено събаряш всички външни, а то събори вътрешния, да нека зави повече, от който той си представяш, че ще завие. Като цяло бих казал, че добре се представя. Да, бе, много е странно тая кола. Завидно са някои коли как прелитат през таван на лосов тест, тая далеч не минава така. Тук става батерия в пода, това ако става, се дигне. В пода. Значи нещо е минало през трамплин. Добре изглежда. Това, което мен лично ме впечатли е, Тайкана има страхотно шаси. Каквото и да си говорим, Тайкана има, карал си Тайкана. Да. Теслата да влиза по сходен начин на Тайкана с 4 км отгоре и Тайкана да е с по-голям ъгъл в завоя, мен поне това ме впечатлява. Да, бе, много е странно. А да, това даже не е последната версия на тая, която е 22-ра. Да. Пишете. Тя може и да е без апдейти. Там, нали, се спори за шенки или работи. Добре, давай следващата. Zeekr показа спортен електромобил с пробег 600 км. Zeekr 1, 600 км пробег и не мога да ви кажа много повече от това. Само къде вие спойлерите и припада. Ако това е новината, новостта може да бъде оборудвана с два електрически мотора с системна мощност от 544 конски сили. Такъв силов тракт ще се позиционира на върха на модната линия на суперколата Zeekr. Искам да знам, два мотора с по 544 конски сили или? Съмняваме, защото
какъв е този мотор с 540? Ами, ако е един, това не ми звучи много спортно. Но да, скорение 3,5 секунди никак не ми звучи много, много спортно. Ти кажи, е този спойлер там, какво прави на хетчбека? Този спойлер, той е в безвъздушното пространство и най-вероятно е тия ръбчета тук, видиш ги? Mm-hmm, те са това, което правят нещо. Mm-hmm. Те хващат въздуха, който огледалото е пропуснало и го натискат надолу. Битка за последните 4 кг даунфорс. Защото това там, освен да ти пречи на огледалото, според мен друго не прави. Ами, виж са, тук е много сложно завихрянето. Видиш, тук има една дупчица. Mm-hmm. И най-вероятно оттам се взима въздух от това крило, който го вкарва по стъклото, изчиства го, защото няма да има чистачка, много драк. И го вкарва под това крило и оттам нататък вече става космос. Не знам. Много странно ми изглежда тази концепция. И на мен ми изглежда странно. Прав си, но виж е тук как стърчат, видиш? Mm-hmm. Е, там е големия даунфорс. Там е целият даунфорс. Но от това, което прочитам в тази новина, това е повече визия, особено за тия 544 конски сили. И по-голяма батерия. Да бе, окей, разбирам. Ама 3,5 секунди ускорение. Експортната ти версия е по-тежка от другата ти версия. Идеално. Това е идеално. Но с 3,5 секунди от 0 до 100, това е Tesla Model Y Performance. Не е нещо интергалактическо. С 544 конски сили. 600, там колко хиляди километра. 600 км пробег. Добре, Теслата ще прави 300. Идеално. Значи тази кола ще тежи горе долу два пъти колкото батерията на Теслата, значи още 300 км горе. Не, сами кажи. Спортна кола, в която си концентрирал рейнджа и я правиш по-тежка. Еми, на Зикър, може би спорта им е ендуранс. Да. Можеш да стигнеш до Бургас. Това не се бях сетил. Че спорта е ендуранс. Спорта им е друг. Не бе, това може и тук целият превод да е уникален, ама знам ли. Нищо чудно, но радваме се, че Zeekr ще имат още една версия на единицата. На мен колата ми харесва, визията ми е така доста алтернативна и ми допада. Особено с тия всичките крилца и спойлерчета. Изглежда атрактивно като Honda Civic Type Армия. Нито е бърза, нито е спортна, обаче пък има визия. И камери има. Да. Виждал ли си? Той има на огледалото на калника напред-назад, като го погледнеш така, как ще му е ли... Супер, аз много харесвам такава технология. Да можеш да си гледаш на новите BMW-та, които има отпред на бронята двете камери. Много ми харесва, че излизаш от някакво... Новите, това е от 10 години го има. Да, ви извинявай, аз просто съм карал по-стари. Но да кажем, в последните 10 години това, което се появи на предните брони там отпред две камери настрани, не че не може да се прави с една 180 градусова камера отпред, обаче... Има, но е криво и не е готи. С двете си е по... Да бе, супер е, ако искаш да гледаш филм. Ма аз искам да видя просто идва ли кола. Абе, карал с мирото и другото, по-добре си е. Идеално. Та, харесвам такива технологии. И този Zeekr също... Аз не бих си го поръчал с всичките тия крила, защото малко ме притесняват тук нашите бордюри. Тия крила най-вероятно няма са много изгодни, обаче пък ето, ако искате да спортувате от София до Бургас с 600 км пробег, има решение. Ако спеете, се опрете с менюто. Моля? Какво? С менюто, ако успееш, се опреш да зададеш, че искаш ходиш към Бургас. Не съм. Ти не знаеш как караш. Не съм пробвал да карам Zeekr. Ако покарам Zeekr, ще пробвам и ще ти кажа дали е възможно. Еми, то за Санали в Европа няма как да го имаш официално. И се правят някакви сложни схеми, да не е на китайски, е примерно половината е на руски. И... Притеснен съм. Да, и трябва да е регистрирано някъде си, защото в Европа не може. Ама трябва да е някъде, където тия па мога карат в Европа. Е, Норвегия мисля, че е някакъв такъв вариант. Не знам. Примерно Грузия. Грузия също е добър вариант. Специално за Zeekr съм виждал Грузия. Да кажем, че ще... Други коли съм виждал Грузия за Zeekr, не знам, ама такива дето нямат евросертификати. Следващата ни новина.
Tesla намали цените на версиите на Tesla Model Y Long Range Performance с 14 000 юана, разбирайте, $1900, до съответно тарада еди колко си юана. И това било предизвикало спад на акциите на Tesla. Понижили се цените в Китай и това е довело до разпродажба на акции на местните автомобилни компании на фона на опасенията, че този ход ще задълбочи ценовата война в индустрията. Ужас. Тоест, ако някой от вас иска да си купува акции на китайски компании за автомобили, много изгодно. Беше по-изгодно преди XPeng да продадат 10% на Volkswagen, обаче сега, след като те са свалили цените, може би пак е изгодно. Не знам. Това с акциите ми е прекалено сложно. За такива, ето сега е изгодно, сега е неизгодно. По-скоро го виждам, ако имаш някакви пари, сваляш ги там, забравяш, че ги имаш. Да, и аз така го виждам. Аз не мога да... Непрекъсто някой ме пита, добре бе, не те ли яд, че не купи на 106, не те ли яд, че не купи на 100, не знам си колко си. Нямах свободни пари тогава, ако имах свободни пари, щях съм купил. Ето по-забавното е, нали, като мине това и примерно купил си на 106, стигне там 300, това е 250, що не ги продава, имам бе ти... Аз да не съда и да го следа това ежедневно. Една от причините, поради които не мога да се занимавам с крипто. Играл ли си с крипто? Да, бе, ама на същия принцип. Забрави го и... Ама то при криптото не става така. Там трябва да дебнеш всяка секунда, той не, пазара не затваря никога, ти седиш, дебнеш и сега то ще трябва да продаваш. Шашевите, дето един месец ги има и после ги няма. За тия... Не, това не съм си играл. Не можах аз това да го... Нямам тия нерви. Това всеки ден да проверяваш, да дебнеш, да пазаруваш, да продаваш, не мога, не мога да бъда милионер. Нали, там колко е, пък колко ще ти е, като ги обърнеш. Да, и плати гъста, не знам си какво. Не мога. Бях сложил, някой ми каза за някакви много изгодни, стакваш това, пък купуваш някаква борса, нещо си, пък го конвертираш в нещо друго, пък някакъв портфел, пък нещо правиш. Някаква страшна магия. Примерно една седмица трябваше да чета как да го направя това. Разбрах как да го направя. Сложих едни $300 в някакви мистични неща, там дето ги миксираш едното, пък другото, пък като ги сложиш някакъв портфел, имаш някаква интергалактическа лихва. И горе-долу 3 месеца това нещо съществуваше, да съм спечелил примерно на $300, $10 за 3 месеца. И изчезна безследно. Да, не, супер сложно. И да. Вземе, ето хубаво, вземе там от $300 направиш 3000 и примерно трябва да го обясниш това на НАП. Защото нещо не ме кефи това да е това, бе. Няма да им казвам и там след 10 години някой ще дойш, кае, тук преди 10 години какво си правил? Ай не 10, там колко е, 5 ли е давността. Ама... Това риск да трябва да обяснявам на някой тия. Не знам да е. Има си хора, дето това си име. Това тук скоро някой ни беше питал как си купа акции, как това да си купали, какви да си купа. Има си едни хора там, дето разбират, обясняват къде, какво, що. Малко съм... Това дето всеки втори обясня, гледай, тук направих. И аз не мога да стана милионер нещо така. Не бе, то силно може, ако се потопиш в това нещо. Значи, нещо, което ми се струваше възможно да го направиш, е когато започна ковида, примерно да си купиш акции на Карнивал, те тогава бяха много ниско, и да ги продадеш примерно след 3 месеца, тогава бяха по-височко. И да спечелиш там някакви 30-40%, може би не помня какво беше. Ама такива, дето купуваш сега, пък продаваш след час, пък след това купуваш пак и продаваш пак това. Аз нямам нито тази дисциплина, нито тия нерви и непрекъснато да се питам сега ли е момента, не ли сега е момента. Малко това ми е тип хазарта, дето не ми е точно инвестирането това, дето купуваш някакви акции и там чакаш, нали, някакъв момент да ги продадеш и ги смениш с други. А това дето през час па броиш центовете, малко ми е тип рис печели, рис губи там на рулетката. Дай следващата новина. Имам една интересна новина за горивна клетка. Задвижването с горивна клетка
голям пробег без необходимост от тежки батерии. Виж сега какво стана там. Наскоро личният Hyundai на мъжа отказа да потегли след 7 години безпроблемна работа и пробег едва 84 000 км, корейската машина неочаквано дефектира и се налага да бъде закарана в сервиза с пътна помощ. След инспекция получава оферта за ремонт на стойност 103 764,17 цента евро. То Hyundai, аз така като го гледам... Ще му продадат нов ли какво? То Hyundai... Даже мисля, че мога да му продадат два нови на тази цена. Не мога си представя колко е струвал нов то Hyundai, обаче така като го гледам и изглежда като нещо за 50 000 евро. Айде да кажем, че тази горивна клетка е много скъпа, да стане 70 000 евро. Тук говорим за 103 000 евро само за горивната клетка. Не бе, те са индексирали по една схема. Да видим, дали... Колкото струя честа, труда е още толкова. Чай да видим колко е струвало това нещо ново. 55 000 евро excluding VAT. Ето де. Просто 55 000 евро и за труда е още толкова. 110. Мисля, че е много изгодно. Много изгодно. Браво на Hyundai. Харесва ми този подход. Имаме сделка. Да монтират. Процесът се генерира икономичен. Много, много добро. Не виждам нещо много интересно тук да продължава в тази новина. Ма каква е тая горивна клетка? Това е някакъв водород ли? Какво е това? Да, бе. Да, става просто хибрид водород. Или само на водород? Ето, сега ще видим. Ето, тук даже има някаква картинка. А, има двигател там. Да, демек гори с двигател за вътрешно горене, ама има водород, а не електрически. Ами да ти кажа честно, никога не съм се интересувал от този конкретен Hyundai. Даже да ти кажа честно, за пръв път разбирам. ПЦЕВ. ФЦЕВ. Hydrogen Fuel Cell Electric Vehicle. Не виждам да става дума за Combustion Engine. И задвижването какво е на електрическо, като гледам. Мисля, на картинката. Ами... Ако това е истинска картинка. 136 конски сили. 600 км. Не ми е познат. Ма добре де. При всички положения някой в коментарите се интересува и ще ни напише как нищо не знаеме. При него нищо не знам. Смисля, тук аз си представям, че има два варианта. Или имаш двигател за вътрешно горение и горивна клетка, или трябва имаш електрически двигател. Ама това тук не ми прича да има. Fuel cell stack било това отпред. Мотори gearbox. Не изглежда като да има двигател за вътрешно горение. High voltage battery и hydrogen tank. Тоест fuel cell най-вероятно прави 20 кВт. И имаш примерно 10 кВт час в една батерия, която балансира пиковете, и тук най-вероятно имаш някакъв малък мотор там 136 коня, който движи някаква скорост на кутия, което очаквам, че е само Final Drive и задвижване на предния мост. Това е което очаквам, че има тук. Някаква страшна сложнотия. Е, няма как. Няма как. Трябва да бъде така. Ето го. Да, нещо такова си го представям. Добре. Поздравяваме Hyundai. Цената, която са обявили, е много добра. Да продължават. Е, това е Fuel Cell Stack. Честно ти кажа, не съм вникнал какво прави. Сигурно е гениално. Обаче не е моето. Батерията е 24 кВт. А нещо киловатт-часове да се спомене. Добре. Поздравяваме Hyundai. Да се надяваме такива неща да не се появят в България. Следващата интересна за мен новина е Toyota ще ви субсидира при покупка на електрическия BZ4X. Един от големите минуси на електромобилите е високата стартова цена. Toyota България неутрализира с неустоима оферта автомобили на склад.
които се равняват на държавната субсидия на повечето западноевропейски държави. Тоест, разбирай, че ще свалят цената на BZ Forex. Не ме като стъпкаш ти напред. Да, не е субсидия, но да кажем, че те ще ли били да субсидират. Тук много обичам статистика, колко хибрида са продали и какво ли не. Къде е същественото? А цялостно представяне на колата има тук. Много добре. Ето, предлага се ексклюзивна оферта за налични автомобили в размер от 8000 лева екобонус. За автомобили с ОВС, Onboard Charger, 11 кВт, или 10 000 лева са автомобили с 7 кВт Onboard Charger. Плюс подарък зарядна станция с капацитет 22 кВт. За автомобили, които могат да зареждат с 7, мисля, че е добър избор. Така, да се върнем на BZ Forex, понеже този клип го пуснах тази седмица, то още ми е пресен в главата. BZ Forex в България е внасян с 7 кВт Onboard Charger, като се смята, че има един внесен такъв, който е бил с 7 кВт Onboard Charger. Действителността явно е такава, че са няколко. Че чак налични имат, че чак отстъпкаш пред с тях. Да. А след, сега тук трябва да ви излъжа, обаче във видеото съм го упоменал, мисля, че беше декември 22 година, натам вече 23-та година всичките автомобили са с 11 кВт Onboard Charger, което поздравявам Toyota за този избор. Това японското зареждане с една фаза на 7 кВт някакси не ми беше по вкуса. Особено за кола с голяма батерия. Така че браво! 11 кВт Onboard Charger прави непродаваем това с 7 кВт Onboard Charger. Обаче ако все пак някой иска тук да направи голяма сделка и да вземе 10 000 лева отстъпка и да вземе автомобил с 7 кВт Onboard Charger, ето Toyota имат предложение за него. А ако искате да знаете повече за тази Toyota, имаме ревю в канала. Постарах се ревюто този път да не бъде негативно, да не бъде съпоставка с Tesla и всичките тия неща. И оттам нататък звънкайте на Toyota и почвайте да пазарувате. Та, кола според мен е... впечатлен, че пише налични. Демек, имат налични. Нямам никаква идея. Аз не съм виждал в нито един шоурум. Знам, че има... налични, съм впечатлен. Тази, която ние взехме, я взехме от Taksim Plovdiv. Те си имат такава кола, която си карат, да го наречем, собствениците на шоурума. Тебе, тестова. И там да за представителни нужди. За представителни нужди звучи много правилно. Ама налични, ще ми е впечатляващо да имате. Какво значи официалният представител и то линк? Кой сега е това? Toyota BG? Нова цена. О, браво, много добре. Ето, количество 3 броя, 2 броя, 1 брой. И те всички са високо ниво на оборудване. Браво. А, и тук имам още 2 броя. Еми, супер, даже има различни цветове. Гмуркайте се, ако искате BZ Forex, ако ви е харесало ревюто, ето Toyota ви прави специално предложение, най-вероятно повлияние от нашото ревю. Са видяли, че сега е възможността да направят добри цени. Това е от 10 август, надявам се още да е актуално. Бройките, които отворихме, изглеждат като актуални. Така че гмуркайте се. Следващата новина, която е свързана с Lexus, твърди, първият изцяло електрически Lexus идва с гаранция до 10 години. Та, и тук Toyota сега... ли го взеха? Това от Toyota ли го взеха? Еми нещо такова трябва да е. Ти слушал ли нашето? Гледал си го, предполагам. Да, да. Там е много сложно с тия гаранции. И явно тук на този Lexus ще се появи тази гаранция, за която говорим в нашото видео. Тук пак има цяло ревю написано, киловатт, часове, работи и нищо съществено за гаранцията. Еха, къв-къва. Инчове, дисплеи, и това е много важно за гаранцията. И на последния ред тук. Българския пазар, сервиз, включващ сервизно обслужване, удължена гаранция, което означава ниски експлуатационни разходи. SUV се предлага с безплатен технически обслужване до 6 години или 100 000 км. Както и удължена гаранция 10 години или 200 000 км. О, очаквах друго да прочета тук. Значи, аз съществува една гаранция. Тая новина съм впечатлен от паркомястото. Чакай да видя паркомястото. Тук? Това ли? Mm-hmm. Кое ти харесва? Виж колко е широко. Да,
Прав. Може си намотаеш кабел там на спокойствие. Да. Ако това е единството, което правиш, мутриш си кабели. Та, да се върнем на тази новина. С тия 10 години Toyota и Lexus, които някакси са пряко свързани, не задоволяват желанието ми да получиме това, което искаме да получиме. В ревюто, което направихме на BZ4X, получихме от Пламен един цитат на една новина от Toyota EU, в който се цитира, че очакват да имат до 10% деградация за 1 милион километра за 10 години. Не, 30% деградация за 1 милион километра за 10 години. Точно така, 30% деградация. И очаквах тук да говорим за точно тази гаранция. А тия 200 000 км и 10 години ми е сета за тях. Писал, и за 25 години да ми ги дадат тия 200 000 км. Не съм много очарован. Ама това сигурно е, защото не разбирам много от на Toyota вижданията. 20 000 км на година за електромобил ми струват малко. Ти как ти се вижда това? Добре, и разбрахте. Всичко ще бъде наред. Взимаш, караш, като му стая нещо, смееш, поражаваш. Какви си тия... Е, не бе, ти не си разбрал. Купуваш, караш цял живот, след това предаваш на внуците и тогава вече може да се щупи нещо. Не бе, аз електрическите ги виждам сега те. Кой ще кара това, нали, предполагаме, че човек, кой си купува нова кола, нали, защото си купуваш SA нова. Нали, не да не можеш да си позволиш нова. И купуваш си SA нова и ти след 5 години тая кола ще е толкова технологично назад. Че да. Предвид, че си човек, кой си купува нови коли, пак ще си купил нова. Няма да продължаваш да я караш тази 10 години. А пък всички, които купуват тогава втората употреба, те така или иначе ще гледат целия пазар и ще гледат на точно тая определена кола, колко километра са останали ли са, не са ли. И няма се интересува толкова дали е Toyota еди кова си, или Lexus еди къв си, или... Така си го представям. И аз така си го представям, но при Toyota, даже всъщност при Toyota също ми е много интересно какви са условията за пренасяне на гаранцията, като продадеш колата. Защото ако подобно на една друга марка, гаранцията се губи, тя не се губи, обаче е изключително трудно да я пренесеш, то тогава и 500 000 км да направят, ти да ли ще караш 10 години тази кола? Мистично. Следващата новина, цъкни да разкажа за следващата новина. Как Европа ще се справя с старите батерии на електромобили. Тук сега си представете епична музика. И канадската Li-Cycle Holding, най-голямата компания за рециклиране на литиево-ионни батерии, отвори първия си европейски завод. Фабриката е в Германия. На територията на 20 000 квадратни метра са инсталирани две основни линии, едната от които вече работи и обработва 10 000 тона батерии годишно. Батерийни блокове, другата ще започне да работи 23-та година, като общо се очаква да започне да правят 30 000 тона годишно обработване на батерии. Което звучи добре. След преработката на старите батерии от завода излиза така наречената черна маса, която включва ценни материали, както литий, никел и кобалт. Тоест това е завод, който де-факто ще взима батериите, ще ги меля, ще маха от тях парчетата от някакви метали или каквото там и ще дава черната маса, от която вече трябва да бъдат извлечени ценните метали на някой друг завод. От въпросните материали планира два нови центъра, където от въпросните материали да могат сами да правят нови батерии. Тоест на този етап нещо, за което много пъти вече сме говорили. Моето лично виждане е, че сега големите компании започват да си купуват черна маса и да складират черна маса. Подозирам, че на този етап да имаш черна маса, в която има ценни метали и да не се налага да ги купаеш в бъдеще наново. Съдейки по това, че те стават все по-редки, цената им предполагам, че ще се дига. А ти като си складирал черна маса, ти де-факто си ги имаш на склад и започваш в някакъв момент да си ги вадиш от тази черна маса, когато ти дойде
подходяща цена, на която си струва да го правиш. Все повече ще се появят. Те гледай, от супер скоро рециклираме пластмаси, плътове и всеки такива. Същото ще стане и с батериите. Очаква се да се обработват до 70 000 тона черна маса годишно. В този завод ще участва също и швейцарски минен гигант Гленкор, който ще бъде партньор на Лисайкъл. Интересно защо минен партньор ще се занимава с рециклиране на батерии. Може би за да не му се налага да копае. И може би защото на този етап... В един момент ще му свърши миничката. Mm-hmm. И може би защото на този етап има добри връзки да продава това, което копае. А пък в бъдеще ще се налага да рециклира и да продава пак на същите хора. Да, бе, в те мините, колкото повече ги експлуатираш, толкова по-скъпо почва, защото става все по-надолу да, или на некъде. Да. И съответно в един момент ще има... И на този етап... Плюс това най-вероятно имат връзките, ми как го кажем. Просто са в тази сфера, дето има откъде да се здобият с маса, има къде да я складират, имат всичко готово. Да. Защото сега ти да решиш да си складираш черна маса, малко ще ти е трудно в хола. Да, ще складирам 5 батерии. Да. Останах само още няколко новини. 5 новини виждам отворени тук. Пускай следващата новина. Много скандално, направо развълнувах се. Cadillac Escalade IQ ще бъде продължението на легендарния Escalade. Щом Escalade вече ще бъде електрически, империята на петрола почва да пада. IQ. Ето го гигант. Това е нещо, което по мое лично виждане много прилича на XM на BMW. Но... Аз поранеше около един път и половина на ИХ-а. Не на ИХ-а, а на XM. На плъга на... на добре, аз на размер имах преди. Той онова е толкова голям. Това според мен е огромно. Ами, дали да не се отклоня, леко е така. Имаме го. И тук ще напишем. Значи 510 съществено 50 см по-дълго. 50 см по-дълго, 20 см по-широко и още 20 см по-високо. Да, разбирам. Има разлика. Добре, приемам, че XM-а просто е малък, не е дорасъл. Или той е папкал повече, искали да. Той е доста е папкал. Колко голяма батерия ще имате? Нека да видим. Предполагам, че интернет знае 200 кВт часа. Ими да бе, то там място има. Чакай да видим. В момента това беше 300 Вт часа на килограм. Значи това ще е 800 кВт. Няма проблем, той сега тежи 3 тона и половина. В смисъл, тия всичките цифри ги хвърляме така в нищото. Примерно. Той скалей да и сега си тежи. Ще му направят някой друг алуминиев детайл и ще е същия. Значи 244 Вт часа на килограм. Ако извадим тук едно калкулаторче и разделим това на 244, ще получим 820 кг. Not too bad! Един тон батерия. Ще направят просто нещо алуминиево в него и той ще тежи също толкова, колкото двигател. Представям си как излиза някой от... Той е на GM Cadillac в момента, нали така? Чакай да не говоря глупости. Chevrolet. Шевролет на кой е в момента? На Крайслер. Да. Та в Крайслер седи си някой в Сталант и си казва: колко стана тежък новия Escalade? 4 тона и 200. Направете нещо алуминиево. Примерно джантите. Да, примерно джантите.
Не, бе, то това е скалено. 750 конски сили и 450 мили рейндж. Не мога да повярвам. Нека да сметна е така на бързичко. Колко ще харчи ли? Да. 720 км. 720 км. Тоест 200 кВт часа, делено на 720 км. 27. Добре, това е реалистично. Може. 27 е приемливо. Аз си го представям по-скоро към 35. Но да кажем, че те са направили нещо му минимум. Да бе, няма ли? Напиши ли колко ще жи? Аз залагам, че с бензиновия няма да има много разлика, защото... Уейт не. Килограми не. Нещо паундове, столнове. Поиска за гомера тук. Перални. Добре, нека да направим обратно. Щом имаше размери, значи може би ще има и уейт. Ще тежи скромните 9000 паунда. Моя пикап май беше 7. 4 тона и 100. Е, я бензинови е колко? Примерно 3600. Кече, какво? £8200. Е. Същото. Ма всичкото това е много... И почти оцелих. 3600, както е 3700. Да. Връзват ти днеска. И... Да бе, ще... Значи тази новина е така набързо я споделям. Ти представяш си разликата между 3 тона и 600 и 4 тона. Ами... Той така ли е, че не се мести с тия 700 коня? Ема, то това, нали си представяш, какво е? То е огромно. Отзад е така, с едно на задната седалка е това, което сме тук. Добре, всъщност моето Тесла ще върви повече от Ескалейда. Ето, това всичко. Да бе, въпросът е, че тя идва колко ще дойде. Килограма на конска сила, колко ще дойде това? Нека да сметнем 2000, тя е под 2000 килограма. На 500... 4 кг на конска сила ще дойде. А той ескалейте 4 тона и 80 на 700 конски сили и 50 ще дойде 5,5 кг на конска сила. Пъргав. Ма там в ескалейте е друго. Там е тук. Това ще е задната седалка. Да. Е седалки са е така в бар. Тук ще има хладилник, фризер, карти ще излизат, телевизор, не знам си какво. Там е... Не бързаш. Там е... Та, това, как си кажеш, е големия рапър, да може си седна отзад и ти ще стави ланеца. Разбирам какво говориш. Плюс да, това, да, тия малки 23-ки, дето са му сложили там джанти. 24-ки мисля, че ги видях. И... Скромни. Еми, да. Пусти следващата новина. Следващата новина е за Honda. Honda SI избиват пазара. С това убиват Tesla. Готов ли? Всички искат да убият Tesla. Не бе, тук не го пише в тази новина, просто аз говоря глупости. NY1. И NY1. Та кола ще струва 44 000, 45 000 паунда. Интересно ми е колко струва Tesla в UK. Tesla в UK нямаш да се... Така, 5 000 паунда. Да кажем, че е на същата цена, на която е тая Honda. Хондата обаче блести. Гледай сега какво става тук. 78 кВт зареждане DC, бе. А? Която... Да, не, ама като не му работи чарджера, пак ще си зарежда с толкова. Да. Няма му е гадно. Точно така. Батерия 62 кВт часа. Ооо. Чакай, 201 конски сили и 310 Нм торг. Да, мисля, че цената на тази Honda е добра. Мисля, че то, това е добре. В Англия е остров, къде ще се засилваш толкова? Не бе, да бе, разбира се. Плюс това то не ти е скъпо, защото ти много обичаш Honda.
що да не си купиш една бавна Honda, която се зарежда бавно, ти за никъде не бързаш. Що да си купуваш Тесла на същата цена, която се зарежда само два пъти по-бързо, примерно. И е със същата големина батерия. Само назадно. Ма той ти тук си само назадно. Ма тя е 80-90 коня по-силна. Е, ти по за къде бързаш? Казвам ли съм ти готова? Е, глобите са големи там, плюс това е за страховката. Колкото повече коне, толкова повече е за страховка. А, правилно. Плюс това Honda бърза. Защо трябва да е Honda бърза? Ами това в Англия там, не знам електричките как върват за страховките, ама другите коли, колкото повече кубици, коне, става проблем за страховката. Бере си е работа. Аз го гледах, като бях в Англия на 19-20. Сега забрах какво съм проверил като кола. А, примерно да е било М3-ка. Mm-hmm. Беше нещо към 5000 паунда, примерно, за страховката. Нали, защото съм на 20 и колата е... Not great. И... Та, в този ред на мисли тестота няма да е много изгодно. Това, което казваш за остров, 2007 съм в Щатите. И виждам новите... Аз не знам дали не съм разказал тази история, ама ако съм разказвал, извинявайте. Да, виждам новите Dodge Charger-и тогава. Полицейски се появяват на острова и намирам един полицай. Те там, полицайите са комуникативни такива. Те са като... Да, бе, служат на обществото, съм чувал. Да, служат на обществото и в същото това време те там нямат действителен... Няма действителна престъпност на този конкретен остров. Те по-скоро са за респектиране, да се вижда, че има полиция. И виждам го този полицай, отивам, заговарям го, човек се... Кефи се такъв, че си говорим. И аз му викам, колко коня е това? И той ми вика, примерно, сега ще ви изложа, ама примерно 350 коня. И аз му викам, 350 коня не са ли малко, бе? Имаме европейски мерцедеси, деца по 500 коня. И той вика, добре да е и... Аз казвам, и при някаква евентуална гонка, оня мерцедес няма ли да е много по-бърз? И той ме поглежда такъв, we are on an island. До къде ще е бърз? Да. Та не беше много притеснен. Да, те плюс това, виж, американци как, нали, те почват да карат след това бързи, отгоре върти хеликоптера и чакат да или катастрофира, или да го издебнат да го катастрофират. Не се стезават. Кой ще е по-бърз? Пуски следващата новина, която е от реномираното издание за електрически новини 24 часа. Това е шо 24 часа седиш на станцията. Сайоника, не може да седиш 24 часа на станцията, това значи тя не работи. Е, може си се закачил на АЦ. Така, точно в този случай колективен иск от недоволни клиенти в САЩ твърди, че щепселите на Ioniq 5, 6, Genesis, Kia EV6 прегряват, забавяйки значително зареждането на батериите. Като са включени в електрическата мрежа у дома, основана на заведения иск, клиентите твърдят, че има дефект в порта на щепсела и той прегрява, докато превозното средство изпълнява ниво 2 на зареждане. Чакай, какво става тук са? Това изречение е много сериозно. Клиентите твърдят, че има дефект в порта на щепсела и той прегрява, докато превозното средство изпълнява ниво 2 на зареждане, което драматично забавя скоростта на рекуперация на енергия. Какво става тук? Нещо правило да... Така, тук стана трудно. Е, сега ако са измислили как да като си караш да си вързат със щепсел... Добре, приемам, че реномираното издание просто е допуснало тук някаква грешка. Докато Hyundai цитира време за домашно зареждане от ниво 2 между 5 и 8 и 5 и 7 часа, собственици отбелязват значително по-ниски скорости. Истците твърдят, че това е резултат от прегряването на щепсела, което удължава или прави невъзможно зареждането. Така, това значи има ли първо температурен сензор в този щепсел? Ако няма, това значи, че ще има пат на напрежение, така ли? Ми да, нещо силно това да те прави зарядното, не е сметнал, че там са 60 Hz. Добре, а там ниво 2... Какво значи ниво 2? Да, не знам какво и как рего кооперира. Ама там не е ли? Добре. Да, дай новината на английски.
пропише. А да не се окаже, че им прегряват контактите. Ами, нямам идея. Загряващи контакти, виждам ли си? Та, това, което пише тук е, че Type 2 се случва в 240 волтова мрежа. Това в щатите как ще се случи? Type 2 според мен не е ниво 2, ами сигурно тази кола може да и кажеш дали да зарежда на 1 кВт или на 4. Не бе, гледай какво става тук. Hyundai USA. Level 2 charging is much faster, but requires specialized equipment that plugs into a 240 volts AC outlet, which is typically used in larger application like dryers. Да бе, това е техния сено наше трифазен, ама при тях е двуфазен. Това го разбирам. Е, да бе, кажа, че zip code ми трябва. Дай си zip code от щатите. Сложи там 6 цифри някакви. Е, ти прекали. Така, ето е. Hyundai Home Charger, Home Flex EV Charger. Fully charged vehicles 7 hours, depending on the model and various conditions. Това е Type 1. Да бе. Добре, това е трифазен Type 1. То не е трифазен, то е... двуфазен, само че не се казва така. Имаш две фази с под 110 волта, което прави 220 между фази. Добре, чакай сега. Та тема предлагам да не я засягаме, защото следващата е сега в петък. Пътувам за Гоце Делчев, където, както казах, има един експерт от Тесла, който все още е там. И аз ще се видя с него. Търси и той каза, понеже вие с Шаро нищо не разбирате от тия щатски фази, вземи си лист и молив и аз ще ти обясна какво става с тия фази. Така че това тук ще го оставя за след като той ми го обясни. Да. Ще го питам специално какво се случва тук с чарджерите на Hyundai. Като си говорим за това, имам ще фана да прочета и забравям. Не, не, аз ще бъда на лекция, защото ние не разбираме. Аз си признавам директно, че тая тяхната цялата система, като почнеш от инчовете и стигнеш до тока, не ми е ясно. Защо трябва да е толкова сложна. Ами, не знам, много удобно. От същото реномирано издание 24 часа за електрически новини имам следващата новина. Надявам се тук да няма рекуперация на електрически автомобили в България. Увеличава се, примерно, рекуперацията на електрически автомобили в България. Представяш си? Нека да опитам. Сертифициран сервис за американската кола има в царството на голфовете в Перник. Ей, къде е това? Да, бе, това е паблик. Да, бе, не знам за какво говориш. Популярността на електрическите коли на американската компания. Тая новина не съм я чел, признавам си. Те се расте буквално с дни по целия свят, включително и в България. След като от началото на годината света най-продавания автомобил Tesla Model Y, така. На 1 юли тази година автомобилите в България с регистрация на марката, регистрираните автомобили в България с марката Tesla са точно 1100. Само 12 месеца преди това Теслите в България са 367 броя. От началото на тази година в първите 6 месеца са купени 677 коли на марката. Като от тях 178 са чисто нови и почти 500 употребявани. Всичко това се случва въпреки, че американската компания няма представителство в България. В момента един от най-популярните сайтове за продажба на коли у нас има над 320 обяви. Добре, в тази новина има ли нещо смислено всъщност? Що си извадил? Ами, защото някой ми прати, че Тесла колите у нас се утроиха заради германската схема на вторичен пазар. Очаквах нещо по-така сериозно. Не, просто извадиш статистиката на кът. Отворени сервизи в България има, авторизирани сервизи в България има, но няма сертифицирани. Това го казвам в едно мое видео. С Павлик. Точно така. Да. Даже в две. Ама не, точно ето това изречение го казвам. Но най-вероятно те са му се обадили и той ме разказал. Ще приема, че е така. Георги Луканов, страхотна статия. Поздравяваме те. Има и ростър. Ами, мисля да остана нещата така. На този етап е така. Хо! Последната новина за днес. А, последната. Да, не, стига толкова. Приключваме с тази новина за днес. Дай картинките. М? Дай картинките. Минахме ги.
всички картинки минахме. Да, бе. Да, бе. Казвам ти. Днес соларните централи за първи път произведоха повече ток, отколкото АЕЦ Козлодуй. Това е било на 1 август. И тук, какво се случва? Освен, че превишават производството от АЕЦ, сега работят и двата блока, слънчевите централи поставят и абсолютен световен, абсолютен собствен рекорд над 2000 мегавата, работещи в един и същи момент. Последните данни за инсталираните мощности на соларните панели в страната бяха 1750 мегаватта, което означава, че в последните месеци са били пуснати поне още 300 мегаватта нови мощности. Един от тях е соларния парк Верила. Това не е ли соларния парк до нашата писта? Точно той. Той е скандално голям. За хората, които нямат идея за какво говориме, ето това е снимка. Колкото пъти ходиме да снимаме там, толкова пъти виждаме как се разраства. Ето това е снимка, може би, преди година. И виждате какво се случва. Тоя баир просто той е залесен с соларчета. Поздравявам този човек. Много ми харесва как този гол баир го усея с солари. И много ми харесва новина, че в България се увеличава значително мощността от възобновяеми източници и че в някакъв конкретен момент тя е била повече от добива, който имаме от АЕЦ Козлодуй. Разбирам, че без батерии това само по себе си не означава нищо, защото то ще им дам блокчета, не проли. Да направят едно ескалаторче. Не ми да, там ще има планина. Не, те може да решат проблема с павеца и всичко да стане наред. Много е далеч. Чира ли? Къде искаш да сложим блокчета? До феца. Тук в Сапарева баня? Ими да. Би, да, добра идея. Да му звънна ли на то с фец Верила? Не знам, първо трябва да звъннеш на някои с сансьори, защото само блокчетата ще му... Имаме човек. Много ми е интересно колко мегавата е. Колко е мощен този фец. 123 мегавата, доколкото разбирам. То нещо се заговори за ония завод за електрическите коли, дето щеше да го има, че всъщност май няма. Го има, ще има фец там. Случва се ти работи сега. Какво правиш? Добре, гаси ток. Гаси ток. За днес... И беше много приятно. Минахме през 2 часа и 30 минути новини. Това е, защото няма да има пък. Следващата седмица съм тука, по-следващата ме няма. Добре. Така че следващата седмица съм тука. Ще обсъдим новините и следващата седмица и след това ще ви оставя да видя какво ще направите вие двамата. Между другото, слушах вашето издание. Не искам да звучи по никакъв начин като критика, но мисля, че трябва да казвате по-конкретно кога започва следващата новина. Защото звучеше по-монотонно някак. На човека с лаптопа. А, да. И пишат в коментарите човека с лаптопа да се подготви по-добре. Аз не ги чета. Аз не съм перфектно подготвен. Част от новините съм ги чел, част от новините не съм ги чел. Паче имам късмета да се ориентирам бързо в тях. Да пожелавам на Чочо този късмет да може и той да се ориентира бързо в тях. Ще измислим нещо. А, не сме се похвалили на хората, че моята батерия за каравана вече работи. С това почна, че ще им направиш клип. А, точно така. Но тя работи без BMS в момента. Но сега чакам BMS. С китайците си пишеме вече 5-ти ден. Отнема време да си купиш BMS, отнема време. Това е много работа. В Китай, ле. Но ще имам BMS. Ей, тук имаме някакви части. Има, трябва да пробиваме там няколко отвора. Утре мисля да ходя да пренавържа няколко кабела и ще дойда да пробием няколко отвора. Някой и продължаваме. Пусне видео. Някой трябва да пусне видео. За батерия ли? Е, чакай първо да завършим капаците върху батерията, че... Е, да, някога. Някога там, като дойде време, ще пусна видео. Чех да пише на Сенто дали си е му е готов клипа, защото наближава... Някой му писа днес в коментарите. Има
той в коментарите, не знам дали ги чете, трябва в неговия канал. Мога да отворя корупционна схема. Този клип се очертава да излезе. Чая да видя кога. Абе, наближава. Е, то със всеки ден времето си върви. Но, хайде да ни се зареди графика. Тези от вас, които се интересуват от нашия график, да обсъдим и графика. Добре, да, че не спрех. Да. Само, че нямам достатъчно интернет да отворя графика. Отнема си време. Определено имаш проблеми с интернета. Днеска нещо го няма никакъв. Ето, върши се на това, де ти се появи. Имам интернет. Та, тази седмица, която мина, излезе, нямаше новини и излезе, цъкни там хората да гледат какво става. И излезе клипа с BZ4X. Тази седмица утре излизат новини и след това ще ви пусна клипа с Алиено. Планирам този клип да излезе събота 9 часа. Клипа е дълъг, над 3 часа. Хората, които вече са го гледали в Patreon, казват, че е много интересен, така че ако се интересуват от това, какво се случва там, на мен опасението ми беше, че клипа е бавен, това над 3 часа клип, и че на хората ще им става скучно. Според хората в Patreon, клипа е много интересен, но все пак те са големи фенове на канала. След това излиза подкаст със Светлио, и след това излиза клипа, който вече е готов. Може да ги размениме тия двата клипа, както прецениме. Или както прецените, ако ви е много важно да видите клипа с Skoda CityGo. Той вече е наличен в Patreon. Можете да ми пишете. Ако ми пишат примерно 20 човека, ще пуснем първо клипа с CityGo и след това ще пуснем подкаст с Светлио. През това време господин Бобър би трябвало да е монтирал клипа с Арията. И ето тук, може би, клипа с Сенто ще се появи преди BMW i7-цата. И тогава ще се появи BMW i7-цата. Като междувременно някъде тук ще се появи клип с батерии. Та Сенто, ако ме корумпира, мога да го преместя една седмица по-назад. С клип с батерии. Един клип трябва да пуснеш как престига... А, този клип ще е 10 минути. Няма да го пускам... Чак в събота. Prime time. Ясно. Ще пуснем така, примерно в понеделник, един клип, в който показваме как сме поръчали тия неща и как са дошли. Mm-hmm. Може, ако някой се интересува да си поръча нещо, да си поръча. Да. Еми, това беше всичко за днес, приятели. Чао.